Добро утро на 12 ноември. Радвам се, че отново започваме деня си заедно. Аз съм Кристина Христова и днес заедно с Румен Йовчев, Иво Бързаков и Павлета Терзийска, отново първи в ефира, ще ви кажем всичко важно по света и у нас. Икономика и здравеопазване. Двете теми номер едно в последните месеци ще бъдат и основни в нашето предаване днес. Опашките пред аптеките, за паниката у хората през погледа на психолога и за презапасяването с лекарства от гледната точка на фармацевтите. И още. Организацията в болниците, в системата, доцент Атанас Мангъров. Преди него обаче, в минутите след 8, министър на икономиката Лъчезар Борисов. Реалности и очаквания в бизнес средата у нас. Какво още сме ви приготвили в днешното предаване, ще ви кажем след малко. Сега е ред Румен да ни каже акцентите в новините. Добро утро, Хриси, и добро утро и на нашите зрители. Няма как да не започнем отново с данните на един информационен портал. 3945, пак почти 4000, явно ще държим тази граница поне в следващите няколко дни. Надявам се да бъде и по-ниско, разбира се, процента на заболеваемост. Иначе също да припомня, че отнес влиза нова заповед на министъра на здравеопазването. Хората на 65 годишна възраст ще могат да пазаруват в часовия пояс между 8 и 10 сутринта. По-млади няма да бъдат допускани, така че трябва да знаят нашите зрители. Извън коронавируса, първа проява на Доналд Тръмп, след като загуби изборите в щатите. Подробностите след малко. За всички тези мерки, включително и с поглед към образованието, малко по-късно в предаването ще ги припомним отново, за да може и хората да разберат всъщност какво трябва да спазват от днес и нещата, които трябва да продължават, разбира се, от тук нататък. Вчера все пак се зарадохме на една победа в българския футбол, на българския национален отбор. Ти за това ли липсаше? Да, гледам го докъсно. Да, да. Ами в интерес на истината, да, нашите футболисти спечелиха двубоя с Гибралтар с 3-0, но пък трябва да акцентираме и върху класата на съперник, която не е особено висока. Момчетата дадоха всичко от себе си, се казва в тази ситуация. И какво ще бъде времето по Влета днес? Добро утро и от мен. Отново мъгливо, облачно и хладно утро и тази сутрин. С температури между 27 градуса, но към следобеда слънцето все пак ще успява на места да се показва повече в западната половина от страната, но подробностите веднага след новините. Васил Детелинов е редактор на предаването ни днес и следи всичко, което ни пишете и в социалните мрежи. Последвайте ни в Инстаграм и Фейсбук. Останете с нас до 9. Денят започва. Забави ли коронавируса икономическото развитие на страната? Какви мерки да очаква бизнесът за справяне с кризата? Гост – министърът на икономиката Лъчезар Борисов. Как премина първият работен ден на доцент Атанас Мангъров като шеф на COVID-отделение? Кой ще преглежда в триажния кабинет хората с съмнения за коронавирус, след като местната власт обяви, че няма лекари? Защо се презапасяваме с ненужни стоки? Как COVID влияе на психичното ни здраве? Разговор с психолога Росен Йорданов. Отново земетресение на Балканите. Наживо, каква е причината за земните трусове в района? Хриси, сега поглед към всичко по-важно от вчерашния ден. Както обещахме в началото на предаването, Павлета, ще погледнем отново към мерките, които някои от които ще влязат в сила от днес, а други просто ще продължат, свързани с разпространението на COVID-19. Едно от нещата, които много вълнуват хората, разбира се, е свързано с образованието. Учениците от 6 до 12 клас в градовете с повече заразени ще учат дистанционно и в следващите две седмици. В София, освен гимназистите, към онлайн обучение преминава 6 и 7 клас. Мярката се въвежда от петък, а решението беше предшествано от проучване на мнението на родители, ученици и директори и бурни дебати. Дали това трябва да се случи? В столицата гимназистите ще продължат онлайн обучението си до 27 ноември. Децата от 6 и 7 клас също излизат на дистанционно обучение. Мярката се въвежда от този петък. Преминаването на онлайн обучение на учениците от гледна точка на образованието е нежелателно, но то се прави с цел децата да не се събират на групи, да не излизат. И тук вярвам, че родителите ще помогнат много, за да може да има повече контрол върху децата. Началният курс плюс пети клас на този етап остават на училище. Същото важи за децата в детските градини. Ако заболеваемостта обаче се повиши над 20%, те също могат да останат вкъщи. Според кмета Йорданка Фандъкова, основен проблем в момента са учителите и тяхното здравословно състояние. Мен ми пишат непрекъснато много учители, пишат ми много родители. На първо място в момента
са живота и здравето на хората. Столични директори коментираха решението на щаба децата от гимназията и прогимназията да останат вкъщи. Може би е добро, защото е много голяма заболеваемостта. Има голямо притеснение и сред родители, и сред учители за здравословното състояние. Може би е добро да стигне тази заболеваемост, да се организираме по-добре, по-нататък обучението. Мисля, че е добро. Какво ще се прави след това? Просветният министър изпрати указания, че е добре учениците да се редуват помежду си 2 седмици вкъщи, 2 седмици на училище заради психологическите проблеми. Ние в 51-во вероятно ще приложиме на 1 седмица. 1 седмица онлайн, 1 седмица присъствено. Различните училища в зависимост от техническата си осигуреност ще изберат. Пловдив още вчера областният щаб реши, че учениците от 6 до 12 клас ще са на онлайн обучение до 22 ноември. В другите 17 общини на областта учениците ще учат присъствено, като директорите ще спазват всички указания на Просветното министерство. Във Варна гимназистите ще продължат да учат онлайн до 20 ноември. Към обучение в електронна среда от утре преминават и децата от 6 и 7 клас. До 20.11, т.е. до другата сряда, всеки един от директорите да се направи график, за да може поетапно да не се затварят всички да учат в електронна среда. Примерно казвам, 1 седмица гимназията, другата седмица прогимназията. В Благоевград от утре учениците от 6 до 12 класа на онлайн обучение до 22 ноември. Ще имаме съвет, на който ще бъде решено тази хибридна система, как да бъде приложена, с кои паралелки и кои ще бъдат първо присъствена форма. Кои обучения в електронна среда. В Русе от утре до 20 ноември включително учениците от 5 до 12 клас преминават към електронно обучение. Причината е, че заболеваемостта от коронавирус сред учениците и педагогическия персонал е достигнала 10%. Трябва да се решава, според мен, по посока най-малкия риск. За разлика от повечето региони в Стара Загора, гимназистите утре се завръщат в клас. И още един штрих. Щабът в София ще препоръча на университетите да продължат онлайн обучението си. И към още едно последствие от последните дни, важни лекарства, които се използват за лечение на болни с коронавирусна инфекция, изчезнаха от аптеките на много места в страната. Според фармацевти и здравния министър, хората се презапасяват и това е причината за недостига. За това ще говорим и малко по-късно в предаването. Най-търсеният медикамент в момента се оказва антибиотикът азитромицин, заедно с някои антиоксиданти и противосъсирващи медикаменти. Просто лекарства няма никакви. Колко аптеки обиколихте в града или складове? Много. Търсят много хора с издадени лекарски рецепти, защото са се обърнали или към спешните пунктове за прегледи на пациенти с подобни оплаквания, или пък директно идват от болница, в която не са приети на стационарно лечение, но им е дадена рецепта с терапия за вкъщи. Хората се презапасяват излишно с лекарства, убеден е здравния министър. Българските граждани, водени от нерационални решения, водени по-скоро от страх и някакъв тип друг притеснение, изкупуват масово лекарствата, които са на пазара. В социалните мрежи се разпространяват различни терапевтични схеми, които съдържат различни медикаменти. Самолечението е изключително опасно. Азитромицинът е антибиотикът, който масово се предписва не срещу вируса, а като застраховка срещу бъдещи бактериални инфекции на белия дроб след вируса. Но в социалните мрежи се лансира определена търговска марка от медикамента и именно тя липсва в аптеките. Антибиотикът е наличен и в момента, но по други 13 търговски наименования, твърдят фармацевтите. Друг е въпросът, че масовото му изписване е крайно необосновано. Според данни на Световната здравна организация, 8% от пациентите, които са хоспитализирани с COVID, имат бактериална или гъбична инфекция, която налага лечение с антимикробни средства. В противовес обаче на това, практиката, не само в България, но и в други държави, е, че на 72% от пациентите с COVID се предписват антибиотици. По-притеснителното е, че от аптеките се изчерпват и противосъсирващите медикаменти, които се използват и от бремени. Хепарините също влизат в терапевтичните схеми при COVID, но в болниците. За да не се поставя в риск здравето на бременните жени, от Здравното министерство въвеждат специален режим в аптеките. Бременните жени, които имат изписан такъв медикамент, трябва да отидат в аптеките с рецепта и с документ, който да удостоверява генетичното изследване, направено в лабораторията. Това го правим с оглед да не се злоупотребява
с наличните количества на този медикамент в аптеките. Аптеките в страната ще бъдат снабдявани регулярно с хепарини. На сайта на Агенцията по лекарства ще има и информация къде може да се намери. Европейската комисия одобри договора с компаниите Pfizer и BioNTech за закупуването на 200 милиона дози ваксини от името на всички страни членки на Евросъюза. Договорът предвижда и допълнителни 100 милиона дози. Доставките ще се извършват след като ваксината бъде одобрена като безопасна и ефективна. Според предварителния анализ, препаратът е с 90% ефективност. На третия етап от изпитанията ефективността на руската ваксина Спутник V достигна 92%, беше съобщено днес. Направена е оценка на резултатността сред над 16 000 доброволци 21 дни след приемане на ваксината или плацебо. Част от хората са получили кратковремени нежелателни ефекти. Ваксината беше регистрирана на 11 август, първа в света. Общо в Русия има две регистрирани ваксини, а президентът Владимир Путин обяви, че скоро се очаква и трета. От Световната здравна организация признаха, че пандемията от коронавирусната инфекция е излязла извън рамките на обичайната извънредна ситуация в сферата на здравеопазването. Надеждите са насочени към ваксините, на които трябва да се гледа като на глобално обществено благо, по думите на шефа на СЗО Тедрос Гебрейесус. Дори когато безопасна и ефективна ваксина се появи на разположение, ще има нужда да продължим с мерките за безопасност, докато ваксината стигне до значителна част от населението, така че надеждата е там. Много страни сключиха договори на зелено с фармацевтични гиганти, разработващи ваксини. Така, например, Канада се договори с 7 компании, Европейският съюз с 4. Кога да се очаква масово разпространение на ваксините? Няма еднозначен точен отговор. Най-вероятният срок е краят на тази и началото на другата година. Преди време някои очакваха появата на ваксина още през август. Сега други, като индийска фармацевтична компания, посочват месец февруари като начало на производството на така желаното средство. При шансове имат и американски компании, както и британско-шведски консорциум съвместно с Оксфорд. Китай също напредва. Поне 4 от изпитваните ваксини са в финалната фаза там. Сигурно е едно. Ще трябва доста време преди всички желаещи по света да се ваксинират. Поредно, редовно онлайн заседание на Министерския съвет. В дискусията по темата за справянето с коронавируса, освен министъра на здравеопазването Костадин Ангелов, участваха също главният държавен здравен инспектор доцент Ангел Кунчев, директора на Пирогов професор Асен Балтов и началника на COVID-отделението в Столичната инфекциозна болница доцент Атанас Мангаров. Ден след като стана ясно, че е преборил коронавируса, премиерът се включи в дебат по темата с медици. Но този път и аз професионално вече се включвам, защото съм бил опитен и съм минал през всичките фази, в които се фащат за гушите Кунчев, Мангаров, Балтов, Тавчийски и Ангелов, кой е прав и кой не. Така че мога да бъда много неутрален арбитър. Първата тема в дебата – лечението с ремдесивир и кръвна плазма от преборили коронавируса. Много малка част от пациентите са показани за лечение с ремдесивир. Ако всички се включат, рискуваме да увредим хора. Те дават толкова тежки отражения. Точно така. Направо ни смазват след това. Лечението се предписва по протоколи. От понеделник и кръвният център във Варна ще може да снабдява болниците с плазма. Медиците и премиерът обсъдиха и кога е най-добре заразен да бъде прият в лечебно заведение. След 10-я ден идва ада. Пазете местата за тея. 10-14 ден, 9-15. Точно така. Там трябва да сме сигурни, че човека трябва да влезе в болница, ако не се оправя. Преди 7-я ден почти не се налага хоспитализация. Новият шеф на COVID-отделението в инфекциозна болница поиска личните лекари да проследяват инфектираните си пациенти. Могат да се заразят, но ако тя ги е страх, че могат да се заразят, можеха да станат счетоводители и да карат онлайн. Нали? Тоест, всеки трябва да си изпълнява задължения. Така, единствената му бак към тебе ми е да се отнасяме с уважение един към друг, към докторите, сестрите, защото са много чувствителни, уморени са, герои са ни и затова да цениме техния труд. Борисов разпореди. Не искам да има недостиг на линейка, лекарство, легло. Всички вие сте познати лица пред болниците, от време на време по коридорите минете, да ви видят. Успокойте, потупайте. Премиерът обясни и защо у нас няма пълен локдаун. Това е груба грешка. Вече всички знаят, че има пандемия. Трябва ли ние с заповед
да казваме на хората, прибирайте се. Пазиш себе си, като не искаш да се пазиш, като дойдеш при другите хора, си сложиш мангаров, е така маска. У вас може си ходиш как си искаш. Даваш пример. Главният държавен здравен инспектор докладва, че навлизаме в остра фаза на пандемията и се очаква ситуацията да се влошава. Българските гранични власти все още нямат официална информация дали ще има забрана за влизане на туристи в Гърция през граничния пункт Кулата Промахон. Оттам обаче предупредиха, че чужди граждани без уважителна причина и документ за причината може да не бъдат допуснати да влязат в Гърция. На документа задължително трябва да бъде посочена адрес на пребиваване в Гърция или пък месторабота. Всички, които пристигат в Гърция от тази сутрин до 30 ноември с международни полети, трябва да имат PCR-тест, направен 72 часа преди пътуването. Българи, прибиращи се от Гърция, не бяха чули за забраната туристи да влизат в страната. Не знам за туристите, но е строго, навсякъде ходят с маски хората и с колите може би само на работа отиват. Сутрин има трафик, така през деня по-малко. Това съм видял. На граничния пункт Кулата Промахон по-натоварено беше движението само при тежкотоварните камиони, които изчакваха по няколко минути преди да влязат в Гърция. Леки автомобили почти не преминаваха през деня. Тези, които пътуваха за южната ни съседка, бяха основно гръцки граждани. Ние трябва да попълним бланка за пътуване, причините за пътуването, отрицателен тест, всичко. Всичко е много строго. Трябва да следваме правилата. От понеделник вътрешните полети в южната ни съседка са само за неотложни пътувания. За да се избегне нелоялната конкуренция по време на карантина, от днес страната спира и продажбата на облекла и обувки. Докато са затворени специализираните магазини, супермаркетите не могат да продават електроуреди, играчки, книги, аудио-видеотехника, компютри и софтуер, мебели и други стоки за бита. Целта е да се осигури баланс на пазара, докато голяма част от бизнеса попада под рестриктивни мерки. Оценка на действията на управляващите, според Международния валутен фонд, икономическите мерки на правителството срещу кризата са правилни. Фондът одобрява по-високите разходи на правителството заради пандемията, обяви премиера Бойко Борисов на заседанието на кабинета. Той акцентира на това, че до година за образование се отделят още 700 милиона лева, а повече за икономиката в кризата ще говорим по-късно в предаването с икономическия министър. Международният валутен фонд оценява положително антикризисните мерки на кабинета, според Бойко Борисов. Защото имаше един, който говореше за разруха. Какво казва фонда за България? За да опровергае Радев и неговите съпътстващи. Борисов видя в анализа на Международния валутен фонд и висока оценка за бюджетната политика на кабинета. България навлезе в предизвиканата от пандемията икономическа криза с значителни буфери за осъществяване на политики и доверие. Аз казвах мазнинка да имаме за тежките времена. Фонда одобрява трансферите на пари към здравната система при запазване стабилността на финансовата. Сиреч не, фалирахме държавата. Според премиера, фонда насърчава увеличаването на разходите в социалната сфера. Увеличаването на пенсиите и заплатите в публичния сектор е мярка, която ще е от помощ за овладяване на криза. Очаква се фискалния дефицит да бъде по-нисък от планирания. Благодарение на сериозната подкрепа с мерки в сферата на заетостта от Международния валутен фонд, не очакват безработицата да се увеличи рязко. Правителството подпомага запазването на работни места и професии, които ще трябват след пандемията. Международния валутен фонд отбелязва и напредъка на България към задълбочаваща се интеграция в структурите на Европейския съюз. Фонда посочва също така присъединяването на България към валутно-обменния механизъм 2 и банковия съюз. Според Международния валутен фонд трябват и мерки за фискална консолидация в средносрочен план след края на пандемията. Нашите доктори, лекари, медицински сестри, лаборанти, всички вие на първа линия, трябва да удържиме до януари-февруари, когато вече и ваксини, и някакви нови терапии, може би, ще има. През април-май до година, според Борисов, света, цитирам, ще тръгне нагоре. И към вчерашния парламентарен ден със скандал започна работата на парламента, след като председателя на Народното събрание Цвета Караянчева не допусна за гласуване предложение на БСП за изслушване на здравния министър. Социалистите пък оспориха кворума, събран с онлайн регистрация на народни представители.
За първи път в историята на Народното събрание депутатите се включиха онлайн в днешното пленарно заседание. Управляващи опозиция се скараха, след като предложението на БСП за изслушване на здравния министър за COVID-епидемията не бе подложено на гласуване от председателя на Народното събрание с мотива, че то не е входирано по стандартния ред, нито пък, че БСП са се регистрирали за днешния пленарен ден. Отново нямате кворум. 121 минус 5-те колеги, които сте ги изнасилили да бъдат на мониторите. Госпожо Дариткова, ние не искаме БСП да чуе министъра. Българските граждани искат да разберат какво се случва в здравеопазването. Българските граждани искат господин да разберат къде да се лекуват, в коя поликлиника да отидат. От ГЕРБ обвиниха БСП, че се държи безотговорно, когато държавата се нуждае от работещ парламент. Вашата наглост е безмерна. Продължавате да саботирате дейността на Народното събрание. Продължавате да се криете из кулоарите на Народното събрание и се явявате тук само тогава, когато ние успеем с усилия да осигурим кворум. Не ви ли е неудобно от колегите, които представяме от болничните стаи на кислородно лечение? След спада на напрежението, парламентът забрани употребата на наргилета от деца с поправки в закона за закрила на детето, предвиждащи допълнително ограничение на употребата на изделия за пушене, различни от тютюневите. Малко след 12 часа, поради липса на кворум, пленарното заседание бе преустановено. Отцепилите се от левицата депутати поискаха поимена проверка на присъстващите, след като управляващите отказаха да оттеглят промените в трудовия кодекс, предвиждащи увеличаване на изварения труд от 150 на 300 часа годишно. От БСП също се обявиха срещу текстовете. В Съединените щати екипът на новоизбрания президент Джо Байден работи за прехода във властта. В същото време обаче поведението на Доналд Тръмп, който отказва да признае поражението си на изборите, буди сериозни притеснения. Докато републиканците готвят съдебни битки срещу изборните резултати, Тръмп направи бърза чистка в Пентагона. Доналд Тръмп и екипът му живеят в паралелна вселена, пише пресата, по повод офанзивата за оспорване на изборните резултати. Делата падат в съда, но главният прокурор Уилям Бар даде директива за разследване на изборни измами. Доказателства липсват и нещо повече. Пощенски служител от Пенсилвания призна, че е излъгал в показания за нередности при гласуването по пощата. В същото време президентът се освободи от шефа на Пентагона и още трима висши служители, които му противоречат. Анализатори определят тези действия като диктатура. Мнозина в републиканската партия подкрепят Тръмп в опитите да задържи властта. На въпрос дали ще има сътрудничество с демократите в прехода, Майк Помпео отвърна. Ще има плавен преход към втора администрация на Тръмп. Готови сме. Гласовете се броят. Когато от това приключи, ще изберат електорите. Чуват се и гласове на разум. Всички погледи са насочени към нас, каза в телевизионно интервю Мит Ромни, който също е губил избори. В такава ситуация искаме да съхраним нещо много по-важно от нас и от нашата партия. Да съхраним каузата на свободата и на демокрацията тук и по света. Нищо не може да спре смяната на властта в Съединените щати, увери новоизбраният президент Джо Байден. Той коментира отказа на Тръмп да признае поражението си така. Мисля, че това е смущаващо. Няма да помогне за наследството, което ще остави. Някога коментираха, че Доналд Тръмп няма да сдаде лесно властта. Сега вече гадаят какво ще прави след напускането на Белия дом. С пожизнените бонуси като бивш президент на 74 годишната си възраст, той би могъл лесно да се пенсионира. Вие сте с утрешния блок на БНТ. Денят започва. След краткото прекъсване ще направим и традиционният обзор на социалните мрежи. Останете с нас. Забави ли коронавируса икономическото развитие на страната? Какви мерки да очаква бизнесът за справяне с кризата? Гост – министърът на икономиката Лъчезар Борисов. Как премина първият работен ден на доцент Атанас Мангъров като шеф на COVID-отделение? Кой ще преглежда в триажния кабинет хората с съмнения за коронавирус, след като местната власт обяви, че няма лекари? Защо се презапасяваме с ненужни стоки? Как COVID влияе на психичното ни здраве? Разговор с психолога Росен Йорданов. Отново земетресение на Балканите. Наживо, каква е причината за земните трусове в района?
Нашата фейсбук страница Деня започва. БНТ е вашето място, на което може да задавате въпросите си. Редактора ни днес, Васил Детелинов, следи всичко, което ни пишете. Интересни гости ни предстоят в следващите минути да поканим в нашето студио. Част от тях може да видите, разбира се, на нашата фейсбук страница. Така че питайте, всичко свързано с бизнеса, с икономическата среда, както разбира се и организацията в болниците, са част от нещата, които смятаме, че ви вълнуват и за които и днес ще говорим в предаването, защото, както разбрахте, ситуацията, за съжаление, днес е доста тревожна, с толкова много положителни тестове, дали хора с коронавирус. Започвам обзора на социалните мрежи с нещо, което видяхме в групата Истината за Стара Загора. Светозар Върбанов, да го ядеш ли, да го съдиш ли, вече очаквам от някой плод зеленчук да скочи някой извънземно и да ми каже на здраве. Ето защо. Човека си е купил домат, както виждаме в не сезона на доматите. Какво може да се види след това в чинията? Да, точно така. Можем само да предположим как и защо и кога всъщност този домат е бил обран и сложен на трапезата вече в полуготово състояние. Та така е, затова иронично той пита дали трябва да се посади или не. Извън тази тема, разбира се, веднага отпращаме този сигнал и към Агенцията по безопасност на храните, които трябва да следят за качеството в крайна сметка на всичко, което стига до трапезата. Въпреки, че не става ясно откъде точно е купен зеленчук, в крайна сметка не е приятно, когато видиш нещо подобно на трапезата си със сигурност. И когато говорим за нещо неприятно, няма как и днес да не се занимаваме с темата за ремонтите, започнати, не до там довършени. Иво Вълчев, ситуация в Малашевци, групата Забелязано в София, виждаме тази публикация. Благодаря на община София за ремонта на шахта. Малко не стигна асфалта, но по-добре половин дупка, отколкото цяла. И ето защо коментира той по този начин ситуацията. Около шахтата, наистина, от общината са се погрижили нещата да изглеждат по-добре, но вижте около нея. И можеше да бъде и по-зле, така че факт е, че има поне асфалт. Винаги може да е по-зле, нали? Винаги може да бъде по-зле. Да. Поне тази част, която е на пътното платно, е оправена, поне така ми изглежда от снимката, но тротуара или... Нещото, което би трябвало да е тротуар. Предполагам, да, но можем да приемем, че е някакъв... вход или изход към някакъв обект, вероятно, но пак със сигурност затруднява нормалното преминаване на автомобилите. Аз бих обърнал внимание на другата шахта, която е пропаднала в средата на пътното платно. Би ми направило впечатление. Това са шахтите, които обикновено повечето шофьори избягваме с автомобилите си. Да, но не ви ли се струва това, между другото, изключително опасно, поне на мен, когато ми се налага, точно както каза Румен, да избягваш такива шахти, които са по средата. По-резки движения, понякога в съседна лента има автомобил. Ако не погледнеш или не знам, може би не реагираш правилно на момента, може да се стигне до някакъв инцидент и честно аз предпочитам да мина през дупката пред това да създавам. Ами да, наистина се. Е така. Нали някакъв такъв опит. Можете да се засмяха, но я съм така. Не... Естествено, че ще предпочитеш така, за да не създадеш някакво определено, т.е. това рязко изместване на автомобилите от, нали, в избягването, очевидно на някакъв препятствие по пътя, мен лично ме... Как един полицай разбира дали си пил или не си пил? Как ако е? Не заобикаляш шахтите, значи си пил. А, така ли? Да. Виж, това не го знаеш. Да. Явно не внимаваш в пътната винаги съм се замислила и когато има ремонтиран участък, нов път, да. Защо шахтите продължават да не са така равни? Не могат да бъдат равни, разбира се, за да се отича водата, но винаги имат такава някаква вълнатина, да. Която да създава предпоставки за нещо подобно. Така че да, или добрите шофьорски умения, или шанс. Аз бих агитирал да се направят шахтите, като в Америка, да са вградени в самия тротуар тези крайните. Защото те винаги са пропаднали. Добре. Това е добро предложение. Когато има обществено обсъждане за ремонт и между другото е хубаво такива неща да се споделят. За мен е доста по-добрия вариант. Освен, че минаваш от там горе-долу с колело, вероятно ще минеш, защото няма велоалея. Да. Добре. Достатъчно време отделихме на този сюжет. В крайна сметка и с шега погледнахме на него, но сериозен е проблема на немалко места, разбира се. И сега още нещо, което обаче е от Варна и което е доста познато, можем да кажем. Кмете, вижте улиците и тротуарите, пише Женета Нейкова.
И тротуарите на какво приличат? На първата снимка е мръсотията на улица Баба Тонка, а на втората са дупки и разкопани тротуари точно до един магазин, няма да го казваме. Така, Варна е потънал в мръсотия и неуредици, пише тя. Ето защо е толкова възмутена и тук можем да говорим и за дупката, и за мръсотията, на която тя обръща внимание, разбира се. Може и сами да си извадите изводите за какво става дума. Аз не мога много да се ориентирам това в централната градска част на Варна ли е или не, но няма и никакво значение. Специалистът по Варна мога да се ориентирам. Специалистът до Варна. Бих казал, че Варна по принцип от към Бокук е доста по-чиста, например, от София. По-рядко се забелязват такива кадри. В крайна сметка там е и туристическа дестинация. Ето сега, като се говорим винаги за Шарк. Винаги по-лесно се чисти един по-малък град. Тук ще опонират... Ето не е много малък Варна. Но... Да. Втория по големина. Така. Нещо, което отново може да коментираме като опасност на пътя, шахта, която е отворена и неведнъж сме казвали... Ами, това, за което говорих преди малко. Колко опасно може да се случи, да. Някой просто се е харесал капака на шахтата за пореден път. Така, продължаваме с такива сюжети. Те са много и няма смисъл сега на всички по-отделно да обръщаме внимание. Ще ви покажем обаче едно паркиране, което възмути мнозина. Аз не знам сега и не става ясно кой е бил втория. Тоест, кой е направил да изглежда подобна ситуация. По всяка вероятност, белия автомобил е паркирал след това. Не знам. Поне така мисля аз. Не знаеш. Възможно е. Ти за това не заобикаляш шахтите. Сега повечето от коментарите тук са, че естествено жените са виновни, разбира се. И най-вероятно става дума за шофьори мъже, дами. Мъже, карат не после. Това не е въобще до пола, не опира до пола. Но само да отбележим, че на този паркинг има доста свободни места. Много интересен така коментар. Пише. БМВ-то е виновно. Винаги. Винаги. Независимо, че няма. Винаги. Ами според мен този с бялата кола реално е втори дошъл на няма това място. Няма значение, наистина. Другият въпрос е, че това не е ли тротуар? А това е пред някакъв магазин, паркинг, не е спазено, да. По принцип, ако се загледате. Изобщо не е спазено, маркировката не е спазено, нищо не е спазено, можем да кажем. Изпрямай на бързо човека за 5 минути сега. Да. Не може да го виним. Само не знам дали няма ищети. Много ми е интересно, който е дебил от двата автомобила, как се изгледат? Сигурно си имал някакви щети по колите. 100%. Просто няма как. Виждаме. Багажник, странична врата. Така е. Макар че ужасно. Може и лявата кола в търсене на место. Да сега, си пробила път, така да се каже. Призоваваме собственици на тези автомобили. Много ви моля, напишете кой кога е паркирал, защото иначе ще продължа тези предположения. Да пратят снимка на билетчетата от дадения обект. Най-вероятно, да. Продължаваме нататък с нещо... Забелязано в Пловдив. От Пловдив. За пореден път отново виждаме асфалтиран стълб електрически в... В нищото? Да, точно в нищото. Това е село Труд на около 5 км от Пловдив северно. Илиан Такучев подава село този сигнал. Село Труд ми е като Париж, един от оригиналните коментари в... Това е фотокория. Да, нещо да, такова. Сега може би сега е затворена, защото все пак пандемията не позволява да има... Надяваме се, че поне мястото е достатъчно осветено и както е ставало дума и преди, хората там се познаят. Не, много хубав коментар, да. Стълба като е монтиран, сигурно е нямало път. Има го и този момент. Постфактум, когато се асфалтират и се правят по нов начин пътищата. Но така иначе не е толкова фатален, но е направило впечатление на този... Той вероятно може да бъде изместен едва ли до 2150 ще седи там. Аз точно това ще да кажа, че пък има и случаи, в които ми е направило впечатление, те дори не функционират подобни съоръжения. Т.е. те в момента не се използват и въпреки това продължава да седа там, създавайки... Не знам, Румена, ти може би знаеш дали там има нещо като осветително тяло или не, или ще го проверим. Добре, ще го проверим. Не минавам от там, но така или иначе ми направи впечатление в групата забелязано. Миналата седмица се възмущавахте от двете кофи, които бяха до стълба. И отново забелязано в Пловдив. Това е една от алеите на една от тепетата, Бунарджика. Пустош в пандемията. За съжаление, доста красиво, но и доста тягостно. Все пак тук обикновено кипи от живот. Деца тичат, карат колелета, но пък и виждаме красивата гледка на есента. Природата си почива пак, можем да кажем. В такива хубаво моменти... е един път в годината наистина да си почива по един месец от нас. Дано да е по други поводи, обаче, защото ние сме се го решили, а не по такива.
С още такива пейзажи. Да, точно така. Плавен преход правим сега към планината. Снимката е на Василена Григорова в Facebook страницата на Метео Балкан. Си виждаме от утро в Осоговска планина. Освен красив есенен пейзаж, искам да акцентирам и на мъгливото време. Тоест виждаме така мъгла, ниска облачност. Характерно явление не само за есента по принцип, но ето, че и тази година, този сезон, в момента всяка сутрин съобщаваме и предупреждаваме най-вече за това, че видимостта ще бъде намалена, включително и в планините днес облачно време и мъгли в ниската част. Разбира се, по най-високите върхове, там има слънце. Все пак трябва да бъдем и предпазливи, особено в това мъгливо време. Да, има места с по-гъсти и трайни мъгли, другата, където се разсейват доста по-бързо. Днес основно в часовете около и след обяд видимостта ще се подобри. Да, за съжаление, те задържат мръсен въздух, който причинява да видите други проблеми. Много пъти това сме го коментирали. Да. И сега, красиво, опасно, виждаме изключителни грамотевични бури в южната част на Австралия, които осветяват нощното небе. Красотата на природата. Само да отбележа, че над 100 000 са падналите грамотевици в този период. Там, от когато показваме периода, за който се отнасят кадрите, съответно падналите мълни се довели до възникването на пожари, прекъсването на електричество, доста ветровито е било и времето, с пориви в определени райони на вятъра и между 100 и 120 км в час. Но пък смятам, че са много впечатляващи и страхотно уловени на снимка. Затова исках да види. Да, определено. Не знам аз дали ви е страх от грамотевични бури, да, но понякога те просто сякаш раздират небето. Небето се отваря буквално. Ето това е израза на небето. Опасно да се къпеш в морето, но пък е много забавно. Да. Все едно те снимат с фотоапарат. Да, небесен фотоапарат. Добре. Продължаваме с още едни, да кажем, внушителни кадри. По-скоро нещо, което и навява и спомени, а е у някого може би и тъга, състоянието на Бузлужа. Актуалното състояние на този паметник, знаете, някога дом на комунистическата партия, социалистическата в нашата страна. Ето така изглежда в момента той отвътре. Експертни дискусии в момента се водят за това как паметника може да бъде съхранен, укрепен. За бъдещето, знаете, се водят все още дебати какво трябва да бъде и какво не е. За сега бих казала, за щастие, няма да бъде събарен, разбира се, за да остане за историята. Снимките са на фотографа Радослав Първанов. Много рядко се допускат хора в момента вътре в самия паметник. Знам именно заради лошото състояние, в което той се намира. Както виждате, е доста опасно. Някога изглеждал доста внушителен, доста красив. Виждате, че в момента нещата изглеждат по доста по-различен начин. Да. Да. Въпреки, че пък в последните години забелязваме, че това място се превърна в любимо на фотографии. Младежи се качват там, за да направят най-добрите си селфита, някои от които доста опасни. Естествено, сцена и за много клипове, така че има какво да се види там и сега, въпреки, че не онова, онзи блясък, който нашите родители помнят, например. Но се надяваме, че ще го видим отново и в такова състояние. И малко по-любопитните неща сега в социалните мрежи. Един протест. Върнете красивите жени в конкурсите. Все пак и монтаж трябва да отбележим. Така ли? Да. Не знам дали е монтаж или не. Е забавно със сигурност. Каква е снимката, знаеш ли? Истинската снимка каква е? От протестите. Ага. Добре. Но пък различните очи различно виждат, така че не може да критикуваме избора. Да. Красотата е субективна винаги. Така, и още нещо, с което се надяваме също да ви усмихнем, пускаме и гледаме. За финал, това са руски балетисти, които по време на корона кризата, вършейки си полезни неща, успяват и да тренират. Да репетират, да. Да репетират, да. Колко красиво може да се готви. Клипчето е близо минута, така че не знам дали ще имаме време да го изгледаме. Това е сос болонезе. Това е при предишната пандемия, между другото, през месец април е снимано. Но така или иначе отново е актуално. Ето така да си почистиш дома с настроение. И с грация. Разбира се. Стил.
Добре. Една идея за рано сутринта и нещо, което видяхте и в новините по света и у нас. Един изключително красив графит от центъра на София. Между другото, все повече такива се забелязват. Аз съм с две ръце за подобни графити в централната част на София. Да се обновяват сградите по подобен начин. На графа имаше един преди години, не знам защо, Бебо и Диса, свързан с българщината. Ако си спомняте. Да, спомням си, имаше някакъв казус там. Този е до халите на Мария Луиза, ако не ме е лъжа. Да, на ЦУМ. Да, на ЦУМ. Ние показахме в новините вчера един също нов до Министерството на енергетиката. Свети Георги е там по един много иновативен начин направен. Наистина много красиво нещо. И едно много така интересно предложение да си направите снимка с един морски лъв. Доста е трениран в това отношение. Едно към едно. Определено. Добре. Еми може, да. Знае как да позира. Най-малкото, което. Да. Знае как, да. И има ли още време? Ще завършим темата с едно друго клипче. Някой е обучил кучето си да му носи ракията или всъщност това е... Да. Това е за стойка, за правилна стойка, нали? Да. И за походка. Точно така. Да. Много често родителите използват своите деца да им донесат нещо от другата стая. Не знам за какво така говориш. Не знам за какво говориш. Може би от някакъв твой опит не е редно така. Ами като бяхме малки, по принцип телевизорите бяха с едни копчета върху тях и трябваше ние да сме дистанционното, ако си спомнят. Да, да. Това го помня и за съжаление. С това правя връзка. Да. Добре. Ами надяваме се, че успяхме и да усмихнем утрото ви, уважаеми зрители, защото видяхме такова мнение на нашата Facebook страница, че искате добро настроение рано сутринта. Така с едно такова добро настроение завършваме обзора на днешните социални мрежи. Вижте с какво продължаваме. Веднага след това са и спортните новини. Забави ли коронавируса икономическото развитие на страната? Какви мерки да очаква бизнесът за справяне с кризата? Гост – министърът на икономиката Лъчезар Борисов. Как премина първият работен ден на доцент Атанас Мангаров като шеф на COVID-отделение? Кой ще преглежда в триажния кабинет хората с съмнения за коронавирус, след като местната власт обяви, че няма лекари? Защо се презапасяваме с ненужни стоки? Как COVID влияе на психичното ни здраве? Разговор с психолога Росен Йорданов. Отново земетресение на Балканите. Наживо, каква е причината за земните трусове в района? Вие сте с Деня започва. В сутрешния блок отваряме темата за COVID-19 и в днешното ни предаване. Защото продължава да расте броят на заразените с коронавирусна инфекция, например в Русенска област. Вчера беше поставен нов рекорд. 218 души. В същото време има недостиг на легла в болниците. За да се реши проблемът, се извършва реорганизация на отделения в лечебните заведения. В Русенска област заразени с COVID се приемат за лечение в 4 болници. От университетската болница Канев казаха, че не са върнали нито един пациент. Приспособяват се помещения за COVID сектори. Капацитетът за тях е разширен почти два пъти. Нови болнични легла се разкриват в отделението по палиативни грижи към онкологичния център. Цялата сграда може да поеме 37 човека и на втория етаж, аз само на първия етаж. На първия етаж има 15, горе има 22 легла, още 24 човека може да поеме. В Руса има поне три пустеещи сгради, които са били здравни заведения. Според доктор Кожухаров, те могат да се използват и да се оборудват при нужда с легла. Едната яга е комплекса стария, бившата военна болница, която те правиха някакъв ремонт, но инфраструктурата е запазена със сигурност като болница. И доколко сещам отзад, най-старата болница, която е строена 1865 година, тя няма съвременната инфраструктура за болница, но винаги е работила като болница и мисля, че е свободна. Проблемът обаче не са само болничните легла. Ситуацията се усложнява и заради големия брой заразени лекари и медицински персонал, които са под карантина. Част от лекарите, които са
вкъщи, лекуват по телефона. Същото го правят и болните, и болните лекари от болница Канев и от белодробната болница. Заради недостига на медицински сестри и санитари, лечебните заведения в Русенско продължават да търсят и доброволци. Както ви каза, COVID-19 и справянето с кризата ще бъде тема в днешното ни предаване и няма как това да не е така, след като проблемите и се решават, но и се появяват други. Медицинската страна на нещата ще коментираме в следващите минути с пулмолога доктор София Ангелова. Добро утро, доктор Ангелова. И така, предлагам ви да започнем с два казуса, които обаче все повече набират скорост и въпросите около тях. Първият казус е свързан с това. Имаш симптоми, отиваш на лекар, на личен лекар. Той обаче ти казва, трябва да си направиш PCR тест, но за своя сметка. Ти нямаш тази възможност. Колко голям проблем и процент са тези хора, недоказани с COVID-19, но най-вероятно болни от COVID-19? Здравейте! Наистина, намираме се в една изключително трудна и тежка ситуация, но аз мисля, че не е невъзможно да я преодолеем. Доколкото разбрахме, точно от вас, от медиите, ще има такива центрове в ДКЦ-тата, където триажни центрове, където ще имат възможност пациентите да отиват, за да се определи PCR тест. Това е изключително важно, за да знаем дали пациентите са COVID положителни. Защото в последно време това, което ме впечатлява като лекар в доболничната помощ, към който се отнасят доста хора, всеки се обажда, аз съм COVID положителя. И аз искам да отправя едно послание към всички тези хора, защото виждам в ежедневния си почти 12 или 14 часов работен ден изключително голямото напрежение на тези хора. Изключително паниката и страха, в която се намират. Много важно е да им кажем, че това, че си COVID положителен, не си обречен. Това, че си COVID положителен, не значи, че живота свършва. Напротив, хората оздравяват и вече отиват на работа. Тези съвети, и аз затова приех участието тази сутрин в вашето предаване, защото считам, че хората имат нужда от едно изясняване. Когато са COVID положителни, какво трябва да правят? Първото нещо е да останат вкъщи, да бъдат изключително спокойни, да приемат много течности, да проветряват дома, защото вирусите не обичат чистия въздух, да поддържат връзка със своя лекар, личния лекар или който специалист да ги лекува, да приемат съответните медикаменти по съвет на лекаря, да се отпуснат, да релаксират, защото да слушат любима музика или да четат любима книга, но да поставят тялото си в покой, което ще помогне за скъсяване на оздравителния процес. И много важно е да знаят, че оздравителния процес е до 14 дни, защото хората наистина им се иска много по-бързо да оздравеят, притискат колегите. Дори имам такива случаи, които казват, ама аз продължавам температурата, сменете ми антибиотика. Това е изключително важен момент. Да кажем, че тук става въпрос за борба с вирус, а не с бактерии. Следователно, антибиотиците не играят важна роля в случая. И данните, с които разполагаме от Китай, са, че 70% от хората са получавали, от пациентите са получавали антибиотици без да имат нужда. Само при 10% се установява вторична бактериална инфекция, която се лекува с антибиотиците. Затова трябва да следват съветите на лекарите, трябва да бъдем много предпазливи по отношение на антибиотиците. Защо? Защото след COVID-19 ще остане наистина сериозният световен проблем антибиотична резистентност. Да, много е важно това, което казвате, защото ние малко по-късно ще отворим и темата за това как пред аптеките в момента се вият буквално опашки и хората купуват всичко, което прочетат, че помага за COVID-19, включително и антибиотик.
Така че е важно това уточнение наистина да не се и самолекуваме. Но ви моля и за още нещо да направим като коментар. Защото, да, казвате хората да останат вкъщи, но когато знаят, разбира се, че са носители на коронавируса. Впрочем, онези, които са си направили само антигенен тест, и той е положителен, не са с PCR-и, те не са част също от статистиката. Това проблем ли е? Тях никой не ги следи. Стоят ли си вкъщи, не си ли стоят, ходят ли на работа, не ходят ли на работа, а в какво състояние са? Би трябвало да се направи PCR тест и да влязат в регистрацията на РЗИ и тези хора да бъдат проследявани. Ние лекуваме пациентите, които са останали вкъщи, PCR положителни, те са положителни и ние сме длъжни да реагираме съответно на тях. Но що се отнася до организационния момент, за това трябва да бъде информирано РЗИ и съответно и да бъдат регистрирани при тях. Позволете ми от чисто клинична гледна точка да се обърна, това са организационни моменти, може би ще бъдат дадени от институциите отговорите. Аз искам да се обърна към хората, за да ги успокоя, защото водещ симптом при 80% от хората, които преминават заболяването по-леко, е температурата. Искам да се обърна към тях точно с това послание, да не се плашат от температурата, защото непрекъснато получавам съобщения. Сега вдигнах 38,4, дали да извикам бърза помощ? Много ви моля, да не се плашат от високата температура. Да знаят, че температурата е защитна реакция на нашия организъм в борбата с вируса. И че при висока температура вирусите загиват. Затова казваме, че не трябва да бързаме да сваляме температурата. А добре, доктор Ангелова, тогава кой е симптома, който трябва да ни подскаже, че вече е време да потърсим и специализирана помощ, да отидем в болницата? Добавям. Към температурата може да се появи кашлица, защото има възпалителен процес на дихателните пътища. Ние също реагираме на кашлицата, но когато се появи задух, засилват се задух, но тук отварям отново една скоба. Единият вид задух е невъзможност да поемеш пълноценно въздух, т.е. нарушават и се ритъма на дишането. Наистина е неприятно, но той е свързан с дихателния център. Той е израз на паниката, на страха, на напрежението. Казваме, някои хора правят паника атаки, които са неприятни, свързани с дишането. Но тогава, когато има задух, който е свързан с повърхностно дишане, който е свързан с накъсване на думите, дори не можеш да говориш, тогава вече този човек трябва да бъде прегледан, трябва да се направи сатурация, да се види какво е насищането на кръвта с кислород и тогава да се прецени за болнично лечение. Това са хората 15% от заболелите от COVID-19, за които казваме, че имат нужда от кислород. И 5% са тези, които имат нужда от интензивни грижи. Аз искам да благодаря на колегите от Бърза помощ, на които лично аз се обадих за двама мои пациенти и казах, аз следя лечението до тук, но когато се появи кръвохрачене, когато се появи засилване на задуха, аз нямам възможност да видя, да прегледам пациента. Това отношение сърдечно благодаря на колегите, които се отдуваха и съответно пациентите са настанени в болнично заведение. И преди с вас сме говорили за това, че много от симптомите напомнят и грип, и други вирусни заболявания. Можем ли да кажем, че COVID-19 има категорично симптом, който е само за него? Например, много хора се ориентират по загубата на обоняние. Това ли е симптома на COVID-19? Не всички обаче губят обоняние. Не всички. Така че в хода на заболяването при някой се получава загуба на обоняние. При други обаче се получава много силна болка по кожата. Всичко това е свързано с възколита, с възпалението на кръвоносните съдове. Има пациентка, която казва, усещам кожата си като пергамент. Има такива, които казват, не усещам нито вкус, нито мирис. Има такива, които нямат тези симптоми, но имат само температура. И то в почти 80% от случаите е температура, която продължава до 2 седмици. При някои
спада на седмия, при други на десетия, при трети на 14-я ден. Затова казвам, че трябва да има търпение. Търпение да се настрои, всеки да настрои болен с COVID-19 своя часовник, че заболяването протича до две седмици. Моля ви за още две неща, които смятам за важни да обсъдим на финала на нашия разговор. Първото нещо е, като казваме контактни, в момента твърде много се разбира се болните и положителните. Има ли нещо, което е като правило? Колко време трябва да сме прекарали в затворено пространство с човек болен от COVID-19, да не се е проветрявал това или на какво разстояние от него? Има ли такъв стандарт, за да кажем, ние сме контактно лице? И кога да направим тест, съответно? В заповедта на министъра е точно определено. По принцип, знаем, че когато сме в затворено помещение, тогава, когато има болни хора, които кашлят, и по данни на Американската асоциация за проследяване на заболяванията и Световната здравна организация се знае, че тогава, когато сме на разстояние по-малко от метър и половина, и разговаряме с човека и при издишването за една минута се отделят 250 вирусни частици. Ако в това малко пространство има болен пациент, който кашля с слаба кашлица, тези частици могат да достигнат до 15 000. Тогава, когато кашлицата е силна, непрекъсната, те могат да достигнат до 800 хиляди. Виждате ли в затвореното помещение за какво вирусно натоварване става въпрос? Ако в това помещение престояваш повече от 15 минути, ти можеш да поемеш по-високо вирусно число, съответно вероятността от заразяване е много висока, много голяма. Категорично може ли да се каже, излекувани ли сме от COVID-19 или последствията остават задълго в организма и на финала колко дълготраен е имунитета? Изгражда ли се такъв изобщо? За въпрос за имунитета има противоречиви мнения. Времето ще ни покаже. Аз не мога да отговоря на този въпрос, защото изучаваме COVID-19 все още в крачка и научаваме нови неща за него. Но за излекуваните, това, което аз мога да споделя от моята практика, пациенти, които приключиха лечението, месец след това направихме скенер. На скенера все още имаше измененията, типичните изменения, матово стъкло. След 3 месеца тези изменения ги нямаше при една част от моите пациенти. При някои може да се задържат и по-дълго време. Отново времето ще ни покаже. Ние очакваме с нетърпение данните от колегите от военна болница, белодробната клиника, които имат проследяване на пациенти, преживяли COVID-19 по съответни протоколи, следейки структурата на белия дроб и функцията на белия дроб. Така че ще видим техните резултати. Да. И оттам ще си направим изводите. Много ви благодаря за това включване в деня започва и за всичко, което казахте. Вярвам, че беше важно да бъде чуто от професионалист, наистина хората и да се поуспокоят в тази една ситуация. Сега обаче ще погледнем и към нещо, което като организация тепърво ще тръгне в отделните градове. Общинските диагностично-консултативни центрове във Варна се включат в битката с COVID-19. За да се облекчи натиска върху здравната система, в три от поликлиниките в града ще открият така наречените червени зони. Към ДКЦ-тата ще се включат и насочат пациенти с симптоми на коронавирус, но само след като бъдат прегледани или консултирани по телефон от личните лекари. Репортерът ни Петя Иванова се намира в едно от ДКЦ-тата във Варна, което до дни ще има и готовност да обслужва и да приема пациенти. Здравей, Петя! Здравейте! Намирам се пред диагностично-консултативният център във Варненският квартал Чайка. Това всъщност е една от трите общински поликлиники, в които само след няколко дни ще започнат да работят така наречените червени зони или кабинети, в които всъщност ще бъдат посрещнати пациенти, които имат единствено и само симптоми на COVID-19. Освен тук, такава COVID-зона ще има открита и в ДКЦ Света Клементина, която се намира в центъра на Варна, както и в поликлиниката в квартал Аспарухово.
Света Клементина ще работи само в събота и неделя с COVID пациенти, докато поликлиниката в Аспарухово, както и тук в Чайка, ще работят през останалите дни от понеделник до петък с работното време на лечебното заведение. И така всяка една от поликлиниките създала своя собствена организация, как точно да защити всички останали свои пациенти, да няма заразяване с COVID-19. Тук, например, от организацията е направена така. Пациентите са с симптоми, трябва да идват на страничният вход и да минават през страничният вход. Останалият, основният поток от пациенти, които искат да се срещнат с своите лични лекари или пък с специалисти, те всъщност трябва да минат през централния вход, който се намира от другата страна на болницата. Сега ние ще влезем вътре, за да можем да ви покажем всъщност как изглеждат тези кабинети, дали реално те са оборудвани, дали има лаборатории, всичко това, което е изключително важно, за да могат лекарите да поставят правилната диагноза и да насочат пациентите как да се лекуват. Реално погледнато, именно това е смисъла на тези COVID зони, да могат да насочат пациентите и те в паниката си, когато получат първите си симптоми, да не бързат към бърза помощ или пък към спешните отделения, както и към болниците, а първо да дойдат тук, да се консултират с лекарите и след това вече да бъде взето решение как ще продължи тяхното лечение. Сега за организацията в тези така наречени COVID зони или червени коридори ще разговаряме с управителят на лечебното заведение, доктор Румен Димов. Здравейте! Първо да ни покажете как изглежда един кабинет в такава COVID зона. Добро утро на всички зрители и слушатели. Ами, аз предлагам да почнем от входа и от фоето. Тук сме пригодили според изискванията места за изчакване на не повече от трима пациенти с дистанция между тях. Като апела ми към тези пациенти е да посещават кабинета единствено и само след оговорка по телефона и спазвайки работния график от 10 до 14 часа. Още веднъж апелирам към пациентите и към семейните лекари, които се нуждаят от насочване на пациентите си към този кабинет, да посещенията да стават единствено и само с оговаряне по телефона и в определен час. С идеята да се избягват натрупвания и създават предпоставки за разнасяне на инфекцията. Вие казахте, че трябва да се свържат хората с личните лекари, но ние знаем, че те работят само по няколко часа на ден. Много от тях. Какво обаче да правят пациентите, ако случайно проявят своите симптоми след работното време на своите лични лекари в събота и неделя? Как се процедира тогава? За събота и неделя е осигурен такъв кабинет в Света Клементина градска болница. И освен това, всички семейни лекари имаме изключени договори за обслужване на пациенти, нуждаещи се от медицинска помощ, преглед и консултация с медицинския център в Света Ана. Да, да ви попитам всъщност тук какви изследвания извършвате на пациентите. И ако не дай си Боже, пациентът не е в добро състояние, какво се случва тогава? Ако пациентът не е в добро състояние, т.е. невъзможност да бъде посетено съответния медицински център или диагностично-консултативен център, се свързва с телефон 112, тъй като състоянието му е от... Не става въпрос, ако вие тук чрез изследвания и така нататък установите, че той не е добре, какво се случва? В зависимост от общото състояние и резултатите от изследванията, които са на първо време физикален преглед, измерване на така наречената сатурация, т.е. насищането с кислород в кръвта и се прецени, че пациента може да провежда лечение под наблюдението и консултацията на семейния лекар и наше в къщи, съответно му се предписва такова и той се продължава. Тестове правите ли? Към момента съм ангажирал институции за доставяне на тестове. Този отговор ще бъде ясен в понеделник, тъй като фирмите, които доставят тестовете, се оказва, че те го правят единствено и само за лабораториите, които имат лиценз за извършване на такава дейност.
Тук това, което ще правим, е преглед на пациента, измерване на температурата, аускултация или прослушване на белия дроб, при необходимост рентгенова снимка и лабораторни изследвания, изключая тези към момента, които касаят антигенните тестове или PCR-а. Тъй като, още веднъж ви казвам, поръчал съм тестове. Само да ми кажете как решихте проблема с... знаем, че още като се зароди идеята, това беше проблем. Кой ще работи в тези кабинети? В нашия кабинет ще работим аз и доктор Филипов, който е специалист по вътрешни болести, тук в съседство на този кабинет. Съответно, по 2 часа ще даваме... Кой ще финансира всъщност това? Ами, имаме обещание от общината, че след решение на общински съвет ще се осигури финансиране на тази дейност, но така или иначе на първо време ние със собствени средства ще оборудваме и ще закупим необходимите консумативи и материали, за да можем да започнем дейността от понеделник. Много ви благодаря. Това, което искам да кажа, че тук, както и в поликлиниката в Аспарухово, работа COVID-кабинетите започват в понеделник, а Светя Климентина още тази събота. Това е от Варна, колеги. Благодаря ти, Петя. След малко ще погледнем към аптеките има ли достатъчно лекарства, защо изобщо имаше толкова много опашки в последните дни с психолога Росен Йорданов, който е мой гост. Останете с нас. Регионалното управление на образованието в Благоевград призоваха учителите и учениците да носят маски и в клас. Началникът Ивайло Златанов проведе виртуална среща с директорите на учебните заведения в Благоевградска област, на която стана ясно, че учениците от 1 до 7 клас няма да преминават в електронна форма на обучение. От инспектората по образованието са категорични, че за да се опази живот и здравето на хората, личните предпазни средства трябва да бъдат носени не само от учители и ученици, но и от всички, които участват в процеса на обучението. Отправихме отново апела да прецизират ситуацията, да направят една разяснителна кампания отново и отново и в крайна сметка с цел опазване живота и здравето на и ученици, и учители. Категорично считам, че по този начин ще бъдем и съпричастни към здравната система, която безспорно изпитва трудности, имайки предвид стремглавото завишаване броя на хората, дали положителен тест за коронавирус, в частност учители, ученици, нещо, което е притеснително. Родители имат различни мнения относно носенето на маски и от учениците в клас. Навънка или в коридорите, да, но в клас е много трудно за децата. Направо няма да издържат 5-6 часа с маски. Не знам какво да се прави. Не знам кое е редно и кое е правилно по-точно. Ами аз го одобрявам. Аз съм привърженичка на носенето на маски. Колко може да предпази една маска? А бактериалните инфекции, които може да донесе? Носа, за да не ме глобят. Данните на специалистите за последните дни показват увеличаване на броя на заразените учители и ученици с коронавирус в региона. В сравнение с предходната седмица се увеличил може би с 40%. И нещо, което в по-голяма степен ми притеснява, че за разлика от ситуацията в началото на октомври месец, когато броя на контактните беше по-голям в сравнение с колегите дали положителен тест за коронавирус, сега ситуацията е точно обратната. От 102 учители карантинирани, 82 са с положителен тест за коронавирус и 20 са контактни, нещото, което е притеснително. От образователния инспекторат обясниха, че обсъждат вариант учениците от различните етапи на обучение, гимназиален, прогимназиален и начален, да се редуват в присъствена и дистанционна форма. Липса на важни лекарства, които се използват за лечението срещу COVID-19. Дефицитът е както за медикаменти за разреждане на кръвта, така и на кортикостероиди. Липсат и антибиотици, които се изписват за домашно лечение срещу коронавируса. Какви са причините за липсата на тези лекарства? Сега ще разберем от Стела Илиева. Добро утро!
Добро утро. Намираме се в една от столичните аптеки, за да разберем дали наистина има липса на лекарства. Повече по темата сега от Николай Костов, председател на Асоциацията на собствениците на аптеки. Добро утро. Добре. Има ли липса на важни лекарства? Има няколко лекарства, които са точно актуални в момента и много се предписват и много се потребяват по тази причина. И на аптечния пазар, т.е. и за домашно лечение, и за болнично лечение. И увеличеното потребление води очевидно до дефицити. В кои съставки всъщност в лекарствата има най-голяма липса? Тоест, кои най-много лекарства се търсят? Първо липсват 2-3 основни антитромботични средства, липсват няколко антибиотика, които за съжаление се увеличават като видове и като брой. Вече не са само азитромицините, а са, например, левофлоксацините, голяма част, и някои химиотерапевтици. Дефицитни са и някои от кортикостероидите, които се използват при лечението на COVID. Кой според вас е основният проблем за липсата на тези лекарства? Презапасяването от хората или прекомерното им използване, или това, че няма електронна система за наличностите и отчитането на повишеното потребление? Според мен дефицита, както започнах да казвам, се дължи на увеличеното потребление. Това са лекарства по лекарско предписание, всички, които ги изборихме, и няма как да има презапасяване за тях, защото се отпускат по рецепта. И ако пробвате в повечето аптеки да си купите такива лекарства, ще получите отказ, ако нямате рецепта. Тоест, вие няма как да се презапасите. От друга страна, ние сме длъжни да изпълняваме лекарското предписание и го изпълняваме. Тоест, това са реално болни хора. Всъщност, разминаването между доставките и потреблението е причината за дефицита. Има ли липса при някои от витамините, като, например, витамин D? В момента няма. Има наистина много силно увеличено търсене, но тъй като вече доставчиците имат горчив опит от времето на локдауна, когато наистина имаше голям проблем с тези продукти. Сега има много доставчици, всички се внасят много големи количества и може да се каже, че няма проблем с тези хранителни добавки, защото те в повечето случаи са такива. Има ли хора, които идват да се молят без рецепта за антибиотици и друг вид лекарства? Да, има, за съжаление, такива и са много, защото много от лекарите предписват по телефона, по Viber, което за съжаление може да бъде прието в аптеките, защото законът го забранява и колегите подлежат на наказания, ако ги хванат. Затова казвам, че е невъзможно, говоря в общия случай, в над 99% от случаите да се купи лекарство по лекарско предписание без рецепта. Ако има хора, които взимат, например, тежки антибиотици превантивно, какво се случва с здравето им? Опасно ли е? Не могат да вземат превантивно, ако не е предписано. А тогава лекарът решава дали е трябва или не трябва. Така че след като лекарът е решил, отговорността е негова. Наистина има масово предписване на антибиотици. На нас ни прави впечатление дори в относително леки случаи. Но това е отново е решение на лекаря, не е наше решение. Ние само изпълняваме рецептите. Дали търсенето на дадените медикаменти ще се отрази на цената впоследствие? Не може да се отрази на цената. Това са много силно регулирани продукти, които имат пределна цена и освен това има и конкуренция. Така че невъзможно да се отрази на цената. Има ли фалшиви рецепти в опит на търсене на лекарства? Има опити за разпечатване многократно на една рецепта, например от Viber, по други начини получена от лекара. Приемате ли такива рецепти? Ние, за съжаление, няма как да го установим, че са многократно разпечатани. То заради това е хубаво да е на хартия, както е по закон. Защото ние слагаме печат отзад върху нея и тя не може да бъде изпълнена втори път. Но когато се разпечатва безкрайно много, за това не е хубаво по този начин да се предписват лекарства.
Какво се случва с противогрипните ваксини? Има ли наличност? Не. Отдавна няма противогрипни ваксини, няма и да има повече тази година. Всяка година те пристигат еднократно и свършват за 15-20 дена. Този път свършиха просто по-бързо заради увеличеното търсене. Имате ли списъци за чакащи за лекарства? Не, нямаме списъци, защото и ние не знаем кога ще ги получим. И получаваме съвсем по-малко. Примерно фракции пари сме получили един път този месец. Общо в тази аптека 5 опаковки от 2 вида фракции пари. От 0,4 от 0,6 милиграма. Добре, благодаря ви. Чухте какво каза Николай Костов, председател на Асоциацията на собствениците на аптеки. Това е за сега от тук. Благодаря ти, Стела. Да, в крайна сметка лекарства и важни. Такива ще има в аптечната мрежа, само ако се купуват тогава, когато има нужда от тях, когато са предписани от лекар, разбира се. Но и неведнъж сме говорили и за психологичната страна на този проблем, защото здравния е ясен. Така или иначе най-малко щети и на психиката на хората се нанасят в последните месеци и покрай кризата коронавирус. Та за това ще говорим сега. Тук вече психолога Росен Йорданов. Здравейте. Добро утро. Заедно изгледахме тази пряка линия. Със сигурност и вие сте видели опашките пред аптеки. Сега чуваме, че те са реално болни хора и се купуват лекарства, защото имат нужда от тях. Но на какво се дължи цялото това струпване според вас? Презапасяване с лекарства? Дължи се на същите причини, по които хората реагират и с конспиративни теории, и с всякакви други форми на психична защита. Вижте, ако погледнем нещата от, така, от психологична гледна точка, в, сигурно е известно на повечето зрители, че така, още преди стотина години психоаналитиците и по-конкретно Фройд и неговите последователи и други направления са открили така наречените форми на психични защитни механизми, които целят да запазят психичното благополучие и емоционалната хомеостаза при, да кажем, провокации от вътрешни желания, пориви и така нататък, или външни фактори. И тази ситуация, която е безпрецедентна до сега, в крайна сметка извади тази картина на начина, по който хората търсят да се справят. Едни, да кажем, залагат на проекцията и така са привърженици на конспиративните теории, други реагират свръхневротично, с страх за здравето си, развиват хипохондрични синдроми, трети пък са привърженици на най-примитивната форма на защита. Това е отричането. Отричането е много характерна защита. Нали, случва се най-често, го виждаме, когато загубим близък човек. Първата реакция е винаги да отричеш нещата. Разбира се, има и такива, които са опитват се в тази изнервена обстановка да реагират и по-разумно, с чувство за хумор, или с някакъв вид сублимация, или с някакъв вид разумно придържане към някакви разумни действия в, пак казвам, изключително осложнената и от психологична гледна точка атмосфера и обстановка. Това, което също се наблюдава в последно време, феномена четох във Фейсбук и някой препоръча във Фейсбук. Защо се доверяваме на хора, които дори не познаваме, само защото са написали във Фейсбук, че това много действа и ние веднага трябва същото нещо да направим, било като домашна рецепта, било като нещо друго? Ами това е като вирусния маркетинг, както го наричат. Значи ние се доверяваме на хора, които са ни емоционално близки. В крайна сметка това пак е така производна еманация на усилията ни да постигнем някакъв контрол. Един от начините, чрез които хората го правят, е когато има някаква опасност, те да се сближават. И тъй като в момента живеем в ерата на многото възможности за сближаване и за търсене на контакти и за контактване изобщо, с общността, с по-близки, с по-далечни хора, ние го правим именно за да постигнем онази, дали ако нямаме физическата близост, то може да имаме някаква друга виртуална близост. Ние го правим, за да възстановим усещането си за контрол. За това, че държим живота си все пак в своите ръце. За това, че в крайна сметка виждаме, че много от информациите, които се появяват относно начина, по който хората преболедуват COVID-19, понякога съдържа и такива, как да кажа, непредвидими клинични картини, развои, което със сигурност се отразява неблагоприятно. Както имах възможност така с малко черен хумор, разбира се, понякога човек изтегля късата клечка и въпреки липсата на
съпътстващи заболявания, така утежнява своето физическо състояние и преболедуването. Така че това са усилията, които хората правят. А сега другия въпрос е, че ние живеем и в конкретно в България, живеем и в среда, която доверието като цяло към институциите, към авторитетите е силно подкопано. Ние винаги имаме по две. Два синода, разбира се, два центъра на, така, на знания. И аз затова не веднъж съм казвал, че в такава ситуация авторитетите трябва да са изключително отговорни и да си дават сметка не само за медицинската страна на нещата. Добре, да приемем, че представителите на една общност от тази, да окажем, опозицията, може да вярва в някакви медицински критерии, но да не забравя, че има и етична и психологична страна. И в тази ситуация, тази етична и психологична страна дори понякога е много по-важна. Защото няма как да прилагаш статистически подходи към индивида. Дали, когато, ще дам така примера, когато може да отидеме навън, просто ни хареса нещо, отиваме в конфекцията и си купуваме нещо, но когато трябва да се, примерно, да сключим брак, ние търсим много по-внимателно. Много по- даже ако трябва да отидем на шивач. Така че така е същото и по отношение на прилагането на някакви медицински практики или някакви протоколи към лечението. Всеки човек, крайна сметка, може да е представител на някаква общност, но също така е индивид и той има своя специфика. Като казвате всичко това, как според вас се управлява кризата в момента? Защото да, имахме примери за различно говорене, включително и институционално такова. Но ето пък, например, един пример сега от последните дни с доцент Мангъров, който влиза в COVID-отделение. Знаем, че беше един от основните критикари. Мисля, че беше време да влезе, не само да говори. Да, да ние работи. Малко по-късно с него също ще разговаряме в нашето предаване. Та, сега под контрол ли е всичко? Сега... Това са силни изказвания под контрол. То никъде по света не е под контрол. Няма как да е под контрол. Аз по-скоро си мисля, че в тази ситуация като че ли подценявам един друг много важен аспект, и за който ще говорим може би по-късно. Аз дори самия така обмислям някои инициативи, т.е. като психолог да обърнем внимание на този проблем, а той е проблема с медицинския персонал. Значи тези хора не са супермени. Тези хора са живи хора. Те са на ръба на изтощението, и включително са подложени ежедневно на всякакви остри стресови ситуации. Имам предвид следното. Загуба на колега, загуба на близък човек, на млад човек, на натиска, виждайки около себе си хора, които страдат сериозно. Това са остри стресови ситуации, независимо, че това са професионалисти и те са свикнали. Със сигурност не са свикнали на такава епидемична обстановка, което поражда остри стресови реакции, включително и възможност и риск тези хора да нарушат емоционалния си баланс, психичното си благополучие, не дай си Боже, да развият и по-сериозни... Бърнаут. Да, точно така. Това е второто. Не, тук говорим за остри стресови реакции, които да повлияят не само на тяхната работа, но и на техния живот. А после, като мине голямото усилие, или като почне да отихва, ще се появи така наречения бърнаут или професионално изпепеляване. Това да загубиш така илюзии по отношение на професионалните си ценности, на смисъла на професията си, това е да си толкова до такава степен омерзен от това, което правиш, или да не виждаш никакъв смисъл, че това отново да се отрази негативно върху твоята практика. Какво може да се направи сега? Могат да се направят няколко неща. В такива критични инциденти има, да го речем пак, протоколи от психолозите. Аз съм го работил дълго време, когато бяхме евреи, то за хора, които също имат самочувствие, че са корави, здрави. Ако стане инцидент, се прави една групова процедура, дебрифинг. Тя има за цел да профилактира именно такива остри стресови състояния. Има и, разбира се, индивидуално може да се обърне внимание на всеки отделен човек, който по някакъв начин е отразил по-остро или по-силно някакво събитие. По отношение на бърнаута... Но трябва и сега да се помогне да се обърне внимание на медиците в момента. Сега може да се правят такива кризисни интервенции, да кажем, ако някъде съществува нужда, но трябва да го има като... Трябва да е помислено върху това и да го има като условие и за самите екипи. А иначе по отношение на бърнаута, разбира се, че трябва да се направят такива, да го наречем, интерактивни семинари, групови сесии, в които на хората да им бъде обяснено и така да се споделят определени натрупвания, натрупвания от практиката, които могат да доведат до тези състояния. Като казвате всичко това и погледнем малко и в бъдещето, какви ще са по-дългосрочните ефекти от всичко това, което се случва на нас като общество? Споменахме вече и професията на медика, разбира се. Ще живеем ли по различен начин? Ще работим ли по различен начин?
Обръщаме сега внимание на проблеми, които са били дълго време в системата, а сега са ни важни. Ще продължат ли да ни бъдат важни? Аз по принцип обичам визионерството, така мога да кажа в личен план ми е като хоби, но ми е трудно да направя точна прогноза. Може би, знаете ли, със сигурност ще се отрази, но не мога да бъда сигурен точно какво ще се отрази. Има го и ефекта на всяко чудо за 3 дни. Нали? Ясно е, че продължителното натоварване, знаем, имаме опита от, да кажем, от отделни войни, които са изследвани хора, след това има дълго време такъв травматичен период, шок, в който хората действат по начините, в които са действали по време на активното събитие. А ние сега чуваме, че сме във война много често. Така, може би ще има, така ще се протрахира един по-дълъг период, в който много хора ще действат, сякаш са в условия на пандемия, но... Може би живота винаги побеждава. Винаги ежедневието, когато избегнем опасността, ние започваме бавно и лека по лека да забравяме. Със сигурност ще се отрази повече на хората, които са пострадали, от хората, които не са се докоснали пряко емоционално. Аз затова казах преди малко, че не бива да говорим така на ангро, кое така да подценяваме значимостта, защото когато трагедията стигне до дома ти, на прага ти, тогава почваме да реагираме по друг начин. Така и с хората, които губят живота си по отношение, примерно да кажем, от катастрофа. Всички не спазваме правилата, но когато се случи, почваме да гледаме по друг начин. На финала на нашия разговор именно за спазването на правилата, защото всеки ден се чуват защо не затегнат мерките или пък другата крайност, защо трябва да се затягат изобщо мерките. Защо в началото, като че ли повече се пазихме един друг и спазвахме всичко, а сега дори чухме преди малко в репортажа, нося маска, за да не ме глобят. Ако може малко да заобиколим правилата. Пак копираме до това кой как се опитва да се справи с напрежението, нали, с формите на защита, които прилага, но има го и фактора това, че в началото наистина не познавахме вируса. Сега някои хора могат да имат илюзията, че познават вируса, защото четат някаква информация, но усещането за контрол, поне рационален контрол, се възстановява именно чрез това, чрез насищането с някакви информации, опит, практики, дори личен опит, емпиричен от това, да кажем, че някой близък го изкарал леко вируса и че той не е представлял. Как може хората да бъдат убедени да спазват мерките, а не да им се налага по някакъв начин с глоби, например? Казвате за авторитетите и за доверието. Винаги аз съм казвал така. Значи обществото е като човека. Възпитанието е труден процес, той не е еднократен акт и се случва винаги, когато има, разбира се, и наказание, и поощрение, и морков, и тояга. Въпросът е, че тоягата, ако се прилага, тя трябва да е неизбежна и навременна. Много важно. И неизбежно, но и навременно. Много благодаря за този разговор. Каним ви отново, разбира се, в нашото студио, защото струва ми се именно тази страна на проблема. Тепърва ще трябва да бъде комуникиран и заради това, което казвате, например, за медиците. Трябва да се обърне особено внимание в този контекст. И сега именно към медицинската страна на нещата отново. Триажният кабинет за изследване на хора с симптоми на коронавирус в Дупница беше открит през миналата седмица, знаете. Оказва се обаче, че за сега няма кой да работи постоянно в него. Общината в града заявиха, че всичко, което се е изисквало от тях, вече е направено. Но какво още може да се направи? Сега от Станислава Николова ще разберем. Здравей! Добро утро! Да, точно така. Триажният кабинет в Дупница работи от миналия петък. В него обаче в делничните дни в работно време няма лекар, а само служител от общината, който поема документите. Сега до мен е една от доброволките, които работи в триажния кабинет. Добро утро! Добро може ли първо утро. Да се представите? Казвам се Бойка Харамлийска и съм доброволка в триажния кабинет. Как решихте да дойдете като доброволец тук? Ими като разбрахме, че няма персонал, че просто те, докторите не са като пот да се раздвояват хем в общинска болница, хем тук в кабинета. Кой каквото може идва и помага. По колко пациенти има на ден? Тук пациентите са много. Значи положението в Дупница не е никак розово. Всеки втори идва за бързия тест, да се направи за PCR също, защото всеки втори е със симптоми. Но първо трябва да ходят до личния лекар и след това да дойдат при нас. Добре, вас лично не ви ли е страх, разбрахме, вие имате семейство, малки деца, не ви ли е страх от срещата с COVID-болни? Страх ме, нормално ще ме е страх, но благодарение на община Дупница, както и общинската болница, за тези предпазни мерки, аз се чувствам окей. Да, благодаря ви. Сега да се обърнем и към заместник кмета на общината. Господин Милев, добро утро и на вас. Според вас, как трябва да бъде решен проблема с персонала в триажния кабинет? Ами за сега проблема е напълно решен.
до понеделник. Проблема с персонала е решен и смените на триажния кабинет са напълно покрити. Графиците са покрити. А как стои въпроса с заплащането на персонала? Кой дава заплати на персонала в триажния кабинет? Заплащането на персонала, още след като бе проведен кризисния щаб в община Дупница, община Дупница обеща и изпълнява заплащането на целия персонал. И на докторите, и на медицинските сестри. Жените, които работят като деловодителки и записват пациентите, са доброволки. Разбрахме, че едно от предложенията на общината е всъщност личните лекари да се включат в персонала на триажния кабинет. Те съгласиха ли се? Как? Значи, то не може да се каже точно предложение, защото ние не може да предлагаме. Ние отправяме апел към, не само към личните лекари, към всички медици, които имат възможност и време да се включат, да работят. Това е за и това го отправям като граждани, а не като заместник кмет. Това е за гражданите на Дупница. А вие как си обяснявате вече и община Кюстендил е в червената зона? На какво се дължи това? Спазват ли се мерките, противоепидемичните мерки в града? Ами аз мисля, че се спазват противоепидемичните мерки не само в града и на територията на цялата страна, то вече цялата страна е в червената зона. Така че сега сме в една грипна епидемия. Какъв е последен въпрос? Какъв е вашия апел към вашите съграждани? Към съгражданите да бъдат отговорни, да спазват противоепидемичните мерки, да спазват дистанции, ако колкото може по-малко да се събират на затворени места повече хора, а към медиците още един път, който може да помогне да заповяда да работи и да дава смени в триажния кабинет. Това е за всички граждани на Дупница. И само пак да... И не само на Дупница, и на съседните общини. И само пак да повторим за работното време на триажния кабинет. Работното време на триажния кабинет е денонощно и за момента работи денонощно. Да. Независимо, че няма и да няма доктор, кабинета работи денонощно, за има служител, за да бъдат насочвани пациентите към здравните заведения, където да им взимат тестове. Когато няма лекар, се насочват към РЗИ или към болницата. А цялото това предпазно облекло, ръкавици, те също ли се осигуряват от общината? Абсолютно всички консумативи за кабинета се осигуряват от общината. Uh-huh. И ремонта на кабинета, и консумативите. Добре, много ви благодаря за това живо включване. Разбрахме, че вече проблема с персонала в триажния кабинет е решен. И това беше всичко тук. Продължаваме да следим събитията. Благодаря много отново към правилата, които няма да се изморим да казваме всеки път и към призивите, разбира се, на лекарите да се пазим взаимно. Добро утро, уважаеми зрители, на онези от вас, които сега се присъединявате към нашата компания. В деня започва. Продължаваме с един много важен разговор, защото здравната криза, за която говорихме до момента, върви ръка за ръка и с икономическата такава. Така как се справяме до момента и разбира се какви са очакванията за до година? За това ще говорим в следващите минути с министъра на икономиката Лъчезар Борисов. Добро утро. Добро утро на вас и на зрителите на Българска национална телевизия. До момента наистина правим и може би е време за някакви равносметки. Така каква е вашата, до момента нашата икономика, какви загуби претърпя заради COVID-19? Започнахте с една много добра връзка, която е връзката между пандемичната криза и икономическата. Това засяга не само България, това засяга целия глобален свят. България е отворена икономика, част от Европейския съюз, така че и ние сме засегнати. Но в този контекст би трябвало да подчертаваме, че България се справя много добре на фона на всички останали държави и членки на Европейския съюз, и не само. И говорейки за здравна криза, аз дори в някои моменти от изказването си ще използвам и някои здравни термини. Но най-важното е, че в момента България наистина беше засегната с 8,5% спад през второто тримесечие на тази година от гледна точка на брутния вътрешен продукт, но на фона на Европейския съюз ние сме с 5-6 пункта по-добре. И
Международния валутен фонд в момента, който аз би го нарекал, че е здравната организация за спасяване на икономики, които са болни, показа, че българската икономика е на много високо ниво и че мерките, които се предприемат от правителството, са изключително адекватни и дори Международния валутен фонд ни насърчава ние да бъдем още по-активни в тази политика, която изпълняваме. България... Да, но ние казахме за Международния валутен фонд и в новините по света и у нас. Има похвали за това, че се отделят средства. Въпросът е обаче защо сега не закъсняха ли всички по-безвъзмездни стъпки и подпомагане на бизнес средата? Защо сега се дава толкова много пари, а не в началото на пандемията? Всяка една мярка изисква своето време и своята подготовка. Имаме разговори с Европейската комисия, одобрение на мерките, но в момента България е изключително активна и това се вижда. Само през последните месеци, концентрация върху последните месеци, разбира се, от началото на кризата, Министерство на икономиката, заедно с Министерство на труда и социалната политика, инвестирахме над 1 милиард лева вече в българската икономика. Над 450, близо 500 милиона са инвестирани по мярката 60 на 40 от Министерство на труда и социалната политика, около 200-210 милиона през Българска банка за развитие в нашия бизнес, в гражданите, в нашата икономика. Имаме инвестирани над 200 милиона и по оперативна програма иновации и конкурентоспособност, заедно и с други мерки от Министерство на икономиката по закона за насърчаване на инвестициите. Вчера подписах 12 договора за подкрепа на български инвеститори за над 10 милиона лева по линия на осигуровки. Това е съществуваща мярка по закона за насърчаване на инвестициите и още няколко договора за подкрепа на общини, които са свързани отново с инвеститорите за подкрепа на инфраструктурата. Така че в момента нашите мерки работят, но по-важното е, което се отчете от Международния валутен фонд, който аз казах, че това е образно казано, Световната здравна организация за икономиките, беше отчетено, че ние се справяме и че ние имаме едни много силни буфери, т.е. имаме един имунитет към тази криза. Защо? Защото България е три пъти по-добра от целия Европейски съюз от гледна точка на дефицит и около 4 пъти по-добра от гледна точка на дълг. И това е нашия силен буфер, защото българската икономика беше подготвена за такава криза и ние имаме тези буфери не само от гледна точка на финансова стабилност, а и в бюджета и в фискалния резерв, за да поемем тази икономическа криза. Тогава, господин Борисов, защо продължава толкова и критиките? Говорите за едни доста солидни суми, пари, които са вложени вече и се дават на българския бизнес. От другата страна обаче чуваме постоянно предупреждения за фалити на цели сектори, че пари не достига до дадени сектори. Знаете ли къде са тези пари, за които говорите? До кого стигнаха? В една такава глобално-икономическа криза винаги бизнес и обществото очакват повече и повече от правителството. Ние правиме максимума и това беше доказано и беше казано от такива международни финансови институции, като МВФ, като прогнозата на Европейската комисия, която ни отреди и показа, че българската икономика наистина ще бъде един от факторите от гледна точка на финансова и макроикономическа стабилност в Европейския съюз. И затова ние можем да поемем тези буфери. Но както се грижиме за здравето на хората, така трябва да се грижиме и за здравето на икономиката. Да, то по документи много често така стоят нещата и по доклади. Аз за това ви питам тогава, защо се чуват постоянно. Реално усещанията на хората ли са такива, че не достига до тях реално помощта. Бизнес казва, ние ще фалираме. Например, ресторантьорите. Постоянно го чуваме от тях. Какво стигна до тях? Аз винаги съм казвал, ще докосне ресторантьорите, че мерките, които предприемаме, ще се развиват в режим на геометрична прогресия. В следващите седмици Министерство на икономиката ще инвестира още 330 милиона по наличните процедури, които вече оценява и ще бъдат обявени. Това ще бъде по процедурата за средни предприятия. Около 200 милиона ще стигнат до българската икономика. По процедурата, която договорихме успоредно с бизнес и с синдикати, още 68 милиона за наддоговаряне за процедурата за производствен капацитет. Отделно всички други процедури и в тези
няколко седмици до края на годината ние ще инвестираме още 330 милиона лева в икономиката, така че българския бизнес да усети най-доброто. А говорейки за ресторантьорите, да, за сектори, да изчерпаме които... тази тема, понеже казвате процедури. Например, улесни ли се начина, по който може да се кандидатства, критериите, по които може да се кандидатства, административната тежест, която също често беше изтъквана като причина, че трудно и се бавят тези неща. Аз винаги съм казал, че един от основните мои приоритети е публичност, прозрачност и улесняване на бизнеса, по-добра бизнес среда. Затова и в момента, когато ние публикуваме новите процедури, освен насоки, които публикуваме, публикуваме и видеоклипове, които да помогнат на бизнеса да могат сами, без да използват консултантски услуги, да кандидатстват и да получат лесен достъп до тези процедури. Да, но вие знаете, че имаше фирми, които, например, предпочитаха да пуснат служителите си в неплатен отпуск, пред това да кандидатстват по някои от мерките. Не е ли така? Мярката 60 на 40 вече работи и България доказа, и тук отново на фона на Европейския съюз сме няколко 50% по-добре от гледна точка на безработица. Защо? Защото мярката вече работи много активно, а това е една доста добра мярка, която достигна и до големите компании, защото европрограмите не достигат до големите компании. И българската безработица в момента, която се повиши и стигна до 9%, в момента се върна на малко над 7%. И това ни поставя отново по един макроикономически показател на много добро ниво на фона на Европейския съюз. Тази ли е мярката, която според вас е най-действащата? Постоянно се говори за нея. Тя ли е отличника в момента? Тя е една от най-бързите, която вече бизнеса осъзна, че може да използва. Разбира се, мерките на Министерството на икономиката, затова аз говоря и за двете министерства, които пряко интервенират в икономиката. Но тук не трябва да забравяме и един от първите планове на правителството в средата на кризата, където обявихме 1 милиард 162 милиона инвестиции в хората и в бизнеса. А те се надграждат с всяко едно решение на Министерски съвет. Така че това, което се инвестира през бюджета, е важно. И тук бих могъл да говоря и за бюджета и за това, защо той е рационален. Да, защото след малко както... обаче, моля ви, за да вървим тема по тема, те са много важни нещата, имаме достатъчно време, надявам се, за всичко. Когато преди малко говорихме и за доверието в институциите и като казвате всички тези мерки, които предприемате и парите, които се раздават, и те не са малко, знаем за скандалите и за искани рушвети от фирми, кандидатстващи за средства по една оперативна програма, за такса успех става дума. Изчистихте ли тук този казус? Този казус за нас е изчистен. Имаме публикуван гореща телефонна линия, горещ имейл, на който получаваме ежедневно сигнали. Дори ще изкажа една тайна. Преди точно 2 дни постъпи първия конкретен сигнал, защото всички до тук бяха основно административни. Естествено, веднага сме го препратили към компетентните правоохранителни органи в ДАНС по имейл и в Министерство на вътрешните работи с официално писмо. Тук отново се загадна, че по процедура или по тема, която в момента тече и е ясно, че всяка една компания ще получи своите средства, това е по процедурата за микропредприятия, се появяват телефонни обаждания, някой консултант иска някакви средства. Ето това го направихме и тази информация е предадена на МВР и на ДАНС. Да, затова и от самото начало това ви попитах. Знаете ли къде и как се случват нещата с подпомагането на бизнесите? Защото остава усещането, че едни определени хора, едни определени фирми получават, а други не могат, защото чакат, бави се, публичност, прозрачност, стриктност. Това е моята политика и това се случва и мисля, че го доказвам. Другото нещо, което често чуваме, е защо в началото се прибегнаха по-скоро мерки към заеми, което пък отвори въпроса доколко задлъжняха фирмите в България. Задлъжняха ли много стегляне на кредити? Българската икономика, заедно правителство и Българска народна банка имаха едни мораториуми, които дадоха една много голяма глътка на бизнеса и това беше една от най-успешните мерки. В момента част от бизнеса, включително и ресторантьори и туризъм,
искат тази мярка да се удължи. Тук, разбира се, това са разговори и с Европейската комисия. Аз съм изпратил такива запитвания до всички ресорни министерства, включително и Скопие до Българска народна банка, но тук искам да подчертая това, което правим през Българска банка за развитие и през фонда на фондовете, които отново управляват средства, които идват от Министерство на икономиката и от еврофондовете. В момента разширяваме процедурите за подпомагане през Българска банка за развитие и достигаме до гарантирани кредити от 1 милион лева за средни предприятия, малки и средни предприятия и до 2 милиона лева за големи предприятия. Подобна гаранционна процедура в момента върви и се отваря към банките партньори от фонда на фондовете, така че считам, че тези процедури през възможностите за преструктуриране на кредитите ще дадат още една доста сериозна глътка въздух на бизнеса, така че той да остане жив и да продължим напред заедно в тази криза. Много е важно да работим всички заедно и тук бих помолил и вас да отправим един апел към гражданите, да запазим нашите лекари, да бъдем отговорни към противоепидемичните мерки, защото когато сме заедно, можем да постигнем ефект. Да, разбира се, не се изморяваме и ние да го повтаряме постоянно в нашето предаване. Но като говорихме и за задлъжнялост, междуфирмената такава, проблем ли е в момента? Има ли много междуфирмена задлъжнялост? Междуфирмената задлъжнялост в България винаги е била проблем. Законодателството от тази гледна точка е напълно изчистено, но в момента, в тази криза, ние помагаме на бизнеса през кредитите, през гаранционните кредити, през Българска банка за развитие, през фонда на фондовете, през това, което направи БНБ и с тези мораториуми, ние да подпомогнем бизнеса, така че да решаваме и в тази криза този проблем. Така, да се върнем отново към моментната ситуация. Кога беше най-критичната точка? Тя мина ли вече в икономиката? Защото постоянно чуваме, че тежките месеци тепърва предстоят. Критичната точка за България беше предизвикана и в тези локдауни в Европа в началото на кризата и най-засегнати бяхме във второто три месече на 2020 година. Той сега се затваря доста в Европа. Това, което предвиждах като рискове в икономиката, беше втората пандемична вълна. За нещастие това се случва, но пък ние не предвиждаме локдаун. Ние търсиме най-добрия баланс между здравето на хората и здравето на икономиката. От една страна най-важното в една такава криза са хората, защото това е човешкият капитал и новата икономика залага основно на човешкия капитал, но в момента този човешки капитал и тази здравна и социална инфраструктура не биха могли да бъдат подпомагани, ако нямаме икономика. Така че успоредно трябва да мислиме както за здравето на хората, така и за здравето на икономиката. Да, абсолютно съм съгласна с вас, но аз ви питам и за втората вълна, не заради нещо друго. Ние в България не се затваряме все още, както се казва популярното вече локдаун. Въпросът е, че в Европа го правят най-малко страни, дори съседни нам. Това как ще се отрази на нашата икономика? Все пак тя е зависима, нали? Разбира се, България е зависима от европейската икономика, но около 75% от цели Европейски съюз, но около 50% от държавите, които са в еврозоната, основни търговски партньори като Германия, Италия от Европейския съюз. Ние наблюдаваме там какво се случва, но затова търсиме този най-добър баланс, така че нашата икономика да остане жива, а чрез нея да подпомагаме бюджета и да подпомагаме здравната и социалната инфраструктура. Казахте бюджета. Нека да поговорим и за този, който се готви за 2021 и по-общи въпрос, естествено, кога ще тръгнем нагоре. Може ли да се каже, че с този бюджет се предполага нещо подобно? Предполага се и това наистина тази, аз я наричам рационална политика и тук искам да отговоря на някои мои критици. Никога не съм казал, че старите бюджети са били рационални. Тя е рационална, защото ние както се борим срещу пандемията и както всеки един от нашите хора на първия фронт, нашите лекари, реагират без да имаме конкретно лекарство, без да имаме ваксина срещу ковида, но ние се бориме срещу всеки един от симптомите на този коронавирус, така и в икономиката в момента. Този бюджет, съчетан с европейските фондове, които правят общия мащабен бюджет, ние интервенираме върху всяки един от факторите на икономическия растеж, започвайки от потреблението, преминавайки през инвестициите, преминавайки през нетния експорт и през държавните разходи. Ето това е рационалното в тази политика, когато ние докосваме всеки един от тези фактори, всеки един от симптомите. И именно това беше оценено от Международния валутен фонд, от Европейската комисия, от международните кредитни рейтингови агенции, които и в момент на криза показват, че българската икономика върви напред, тя е устойчива, повишават нашия кредитен рейтинг
и Международния валутен фонд ни насърчава. Казвате инвестиции. Има ли такива чуждестранни в момента или интерес поне, или в момента кризата е по-скоро момент на изчакване? България се доказа, че може да бъде фактор на международната инвестиционна сцена и в момента, в тази година, в година на криза, криза, която е свързана с пандемия, с глобална икономическа криза, към момента ние имаме над 720-730 милиона сертифицирани проекти по закона за насърчаване на инвестициите, които създават 3300 работни места. Както казах в началото, вчера или онзи ден подписах десетки договори да подмогнем инвестиции, които в момента се развиват в България, които са сертифицирани през предходните години, отново на стойност над 700 милиона и създавайки 7000 работни места. Посочете една, с която така се гордеете или която очакваме с нетърпение, която наистина в държавата ни в момента така... Гордея се с всички инвестиции, защото и през предходните години съм работил. Имаме инвестиции от... Много често говорихме за автомобилния бранш, затова ви питам. Какво се случва там? С автомобилния бранш над 270 компании, които създават от гледна точка на оборот много значителен дял от брутния вътрешен продукт на България. И за щастие България има компании в автомобилния сектор, които са така наречените Tier 1, Tier 2, т.е. първи ред и втори ред доставчици на международните компании. И България на тази сцена работиме и с мащабни инвеститори в тази сфера. Очакваните решения, които очакваме в тази посока от тези конкурентни процедури, ще дойдат в, може би, първите три месеца на следващата година. Но България е на международната сцена и това го доказахме и в други конкурентни процедури. Като говорим за 2021 година, неведнъж чувахме, че данъчната политика за момента няма да се променя, поне това, което в момента действа, ще действа и за до година. Ставаше дума и за намаленото ДДС, например, за ресторантьорите. Смятате ли, че тази мярка е ефективна и че трябва да продължава и до година? Аз лично като макроекономист, доктор по икономика, считам, че данъчната политика, която провеждаме, е изключително добра и тя не трябва да се променя. Това, което направихме за ресторантьорите, за туризма, за тези ресторанти, които дори предлагат храна и за вкъщи в момента, това е една много добра мярка, това е антикризисна мярка и дори... Дава ли вече своите резултати или е рано тази, да се каже? Тази мярка даде своите резултати и имаше периоди и месеци през годината, в които приходите от ДДС, от този бизнес, нараснаха въпреки намаляването на тази мярка, но аз считам, че общата данъчна политика не трябва да се промени. Кога е имало такова завишено ДДС? Казвате, имало месеци, които е било дори повече нещо, че е намалено ДДС. Да, имаше месеци през лятото, когато туризма работеше, когато нашите граждани отиваха на море, се видя, че тази мярка даде свой ефект. От една страна помогна на бизнеса, от друга страна даде и бюджетен ефект. Смятате ли, че има сектори, които се ползват с привилегии, така да го кажа? Например, туризма. Сега заговорихме за него, но той някак се обобщава. Всички в туризма ли усещат подкрепата на държавата, според вас? Политиката на Министерство на икономиката е ние да даваме равен шанс на всеки един бизнес. За това и това, което работиме с Европейската комисия, ни насочва в посока на хоризонтални мерки, но ние обърнахме внимание частично и на туризма, и на транспорта. Министерство на икономиката през своята оперативна програма предостави като директен бенефициент на Министерство на туризма 10 милиона лева за туроператорите и 30 милиона на транспортния бранш, където са превозвачите. Ще продължиме комуникацията с тях. Ще търсим и нови варианти за секторите, които евентуално биха попаднали в процедура на административно затваряне. Това са сектори, примерно нощни заведения и така нататък. Непрекъсната комуникация съм с министър Сачева, с вице-премьера. Мислят се и мерки в тази посока. Като казвате обаче и за други сектори, и за туризма по-конкретно, ние след малко ще отворим темата за екскурзоводите. Защото те казват, ние останахме малко в страни. Нищо, че сме част от туризма, не останахме подкрепени. Има ли се обещание и в срещи с министъра на туризма, и с министър Сачева, има ли се обещания за изплащане на финансови помощи от 3 милиона лева, но повече от 2 месеца пишат в писмо до нас. Съответните министерства нямат никаква яснота как тези обещани средства могат да бъдат разпределени.
Като Министерство на икономиката и като ресорно министерство, по-голяма част отговарям за промишлеността, но искам да кажа, че правителството и колегите с вицепремиера Мариана Николова, с Деница Сачева на труда и социалната политика, мислиме за всеки един сектор и искаме да направим максималното. Разбира се, има такива ситуации, че, както казах в началото, бизнесът очаква много и много. Ние се стремим да постигнем максимум. То въпросът е все пак, който има нужда да стигне до него. Затова казах, че обобщаваме туризма, но там влизат много други сектори. И, например, екскурзоводите казват, защо до нас не достига нищо до момента. Ние също страдаме. То реално няма туристи. Ние не работим. В комуникация съм и доколкото мога като министерство и го доказахме с това, подпомагаме Министерство на туризма и с тези 10 милиона, които ние предоставихме през нашата оперативна програма. Подпомагаме, така че ако намериме втори вариант, втори шанс, отново ще бъдем в контакт с моите колеги. Да, това отваря темата и за самоосигуряващите се. Мислите ли нови мерки извън това, 60 на 40, кредити и прочее? Да, мислят се нови мерки. Както ви казах, мерките, които предстоят от страна на Министерство на икономиката, които първо казах, че 330 милиона лева ще бъдат разплатени до края на годината. Мерките, които предвиждаме на този етап, са свързани с така наречените пропуснати компании при първите процедури. Това са така наречените големи и малки компании с оборот над 500 хиляди лева. Такава процедура ще бъде отворена съвсем скоро. Тя беше обявена, приключи общественото обсъждане. Реално в момента предстои нейния старт. Доколкото знам, към вчера имаме одобрение и на тези действия и от неформално от Европейската комисия. След това предстои още една нова мярка, която ние в момента отваряме. Това са две мерки по 78 милиона лева, която е втората мярка, е свързана с пренастройката на бизнеса, така че да работи в ситуация на COVID. Тази мярка включва не само закупуването на предпазни средства и всичко това, което е необходимо на бизнеса да работи по време на COVID, а дори преструктурирането и дигиталното онлайн преструктуриране, да, на бизнеса, така че да се променят процесите на тоест, дейност. Тоест, вие ще подпомогнете работодателите да преминат и на онлайн точно, режим. Точно така. Това е една от мерките, които ще бъдат окончателно обявени в момента, защото тя бяха обявени и оповестени порано, когато течеше общественото обсъждане. Веднага след това продължаваме с инициативата на Европейския съюз REACT-EU, по която Министерство на икономиката очаква 391 милиона лева. Там отново това ще бъде инвестиционна процедура, за да могат да надграждат своя бизнес, свързано с дигитализация, с трансформация към зелена икономика, към иновативна икономика. Това са две процедури, които предвиждаме, но днес в 2 часа ще имаме и разговор с всички работодателски организации, така че ще дискутираме и тези теми, ако е необходима някаква пренастройка, тъй като ситуацията е наистина много динамична. Продължаваме и много бързо, заедно с вице-премиера Дончев и по плана за възстановяване и устойчивост. Това са 12 милиарда лева, над 12 милиарда лева, които трябва да пренастроят, да трансформират българската икономика. И вече има план за тях, разбираме, по сектори. Остава ни минутка до края на нашия разговор и няма как да не ви попитам какво се случва с държавните бензиностанции. Тема, която не е точно в контекста на COVID-19 или може би е, не знам, защото трябваше все пак да урегулира един пазар. Аз считам, че дори можем да отнесем тази тема към дори към кризата. Защо? Защото създаването на тази държавна петролна компания, всички документи са готови, вече са изпратени за съгласуване към колегите от Министерски съвет, така че на някои от предстоящите заседания на Министерски съвет ще се гледа и тази точка. Тук ще дадем този шанс на места на държавата, така че да създадем по-голяма конкуренция, обществото да има по-ниски цени на горивото, което пък е важно в един момент на криза. Що се отнася до цената, вашата прогноза ще поевтине или бензина или не? Горивата като цяло. В момента глобалната икономическа криза наложи едно спадане на цените на световните пазари на всички горива. Така че в момента ние имаме шанса, че имаме относително ниски цени на горивата. Естествено е, че при едно след пандемично развитие и икономически растеж в глобален аспект, може да се очаква някакъв съотносим с този растеж ръст на цените на горивата, но в момента ние имаме относително много ниски цени на горивата, защото имаше голямо производство, а по-ниско търсене. Благодаря ви много за този разговор. В деня започва след малко. Продължаваме темата, свързана с екскурзоводите. Чухте какво каза господин Борисов по тази тема. Ще чуем и какво смятат от сектора. Останете с нас.
казах ви, след малко продължаваме фокуса по-скоро към бизнеса и към справянето в кризата. Сега обаче отново към здравеопазването в COVID-кризата. Неведнъж сме казвали, че освен фокус към пациентите с COVID, не бива да губим и такъв към останалите пациенти, които имат нужда от помощ. Сега ще ви разкажем една такава история. На пряката ни линия е Кети Виденлиева, майка на момче с трансплантиран бъбрек, което има трудности с проследяването в Александровска болница. Знаете, в момента клиниката се мести, персоналът е в оставка, защото не са съгласни с тази нова организация. Но повече за проблема сега ще разберем от госпожа Виденлиева. Добро утро. Кажете ни накратко, през какви трудности преминахте до момента и в момента какъв е основният проблем? Добро утро, Бенети. Ще започна директно с основния проблем. Искам да ви покажа днес моя талон, който е за преглед в Александровска болница. Не знам дали се вижда добре. Ето пише 16.11.2020 година. Този талон ни беше даден преди един месец. Тогава моя син беше на контролен преглед с бактерии в урината. Тогава ни беше изписан антибиотик, който той трябваше да вземе. И днес трябваше да се проследи наново дали все още има бактерии. Вчера се обажна в диспансера да попитам днес ще трябва ли да отидем на преглед. Казаха ми, диспансер няма, ние вече не сме тук. Кого да попитам? Ние не знаем. Следете в медиите. Другото, което искам да ви... Директно тръгвам с основните проблеми. Искам да ви покажа моя протокол за скъпоструващи лекарства, без които стенът ми не може. Ето, той е валиден до 1.12.2020 година. За да бъде действащ този протокол, той трябва да бъде задействан още преди 10 дена, за да може в срок моя син да си вземе лекарствата. Сега това да кажем отново, това може да се случи само в Александровска болница, нали така? Да, абсолютно. А сега какво може да направите? Какво се изисква от вас? Значи в момента нищо не мога да направя. Единствено, което бях посъветвана от сестрите и то преди 10 дена е да пусна изследвания в моя град, където живея, да ги изпратя по имейл. На базата на тях те да ми направят протокол и да ми го изпратят на адрес. Пак без преглед. Вие в момента виждам, че сте вкъщи най-вероятно. Колко опасно за състоянието на вашето дете е тази ситуация в момента и абсолютно това забавяне? Абсолютно е много опасно. Той няма лекарства. Какво правим? Той изхвърля бъбрека. И аз какво да правя? Благодаря ви за това включване. Ние ще проследим вашата история, защото тя е показателна и само да кажа, че малко по-късно, доколкото знаем, на брифинг Александровска болница също ще даде своята гледна точка по тази тема. Аз за това ви попитах, защото ние очакваме наистина организационно да разберем как се случат нещата, но в момента как се чувства сина ви? Сина ми за момента е добре. Той работи, на работа е, също е притеснен какво се случва. От колко време всъщност се наложи той да чака за трансплантация? Кога се случи тя? Значи той е роден с бъбречна недостатъчност, с времето тя прогресираше. В един момент той беше диспансеризиран в клиниката. 3 години чакахме да ни се обадят. Никой не ни се обади. Включен беше на диализа. С времето се влушаваше, знаете, диализата има странични ефекти. Аз работя като медицинска сестра, отглеждаме в семейството още 2 деца. Не ни стигат доходите и реших да замина за Германия. Ето с тези 2 ръце съм изкарала 60 000 лева, за да мога да го трансплантирам. При това съм отглеждала и другите си деца, които имат нужда от урози, от обучение, от дрехи. Аз не съм тежала по никакъв начин на държавата. Искам също да кажа, че сина ми, докато беше на диализа, не е спрял да работи. Той работи в обикновен машиностроителен завод на машина с бройки, които са 5 кг. В 4 часа той напускаше работа и отиваше на диализната машина до 10. Значи аз се приборих за всичко това и в един момент излиза, че аз не съм направила нищо. Днес дори се чудя дали си заслужава да водя поредната битка срещу здравната система или по-добре да вложа всички мои усилия, аз знам, че мога, и да напусна държавата с 3-ти ми деца. Да, аз мога да отида да работя в Германия като сестра. Има ли други хора с подобен проблем в момента?
абсолютно всички трансплантирани с този. Това не е моя лична кауза, това не е лично моя борба. Това е национален е проблема. На мен в момента ми помагат много хора, като ми пишат, че искат да ми изпратят лекарства. Но мен само тези лекарства не ме топлят. Аз искам някой да проследи, да направи ехография, да види този бъбрек работи ли, има ли задръжка, няма ли. Тези бактерии трябва да се изследват. Мой личен лекар казва, аз не мога да ти дам съвет за това. Все пак той е с нов бъбрек, дозите са прецизирани. Трябва специалисти за тази тел. Да, за това ви попитах и малко по-рано. Да, това ви попитах и малко по-рано. Само в Александровска може да се случи това. Така ли? Да, само в Александровска от екипа на професор Паскалев. Значи професор Паскалев си гледаше изключително съвестно работата. Искам да кажа, че лично аз съм го виждала още в 7 часа сутринта. Седнал с сестрите. Медицинските сестри са страхотни, изключително търпеливи, прецизират терапията с професора. Казват тук да се намалят дозите, тук да се увеличат или да се пуснат допълнителни изследвания. На другия ден ни звънят да попитат как е резултата. Да, ние познаваме професор Паскалев. Той е бил и наш гост в студиото и сме говорили колко е важно да се извършат подобни трансплантации. Въобще темата за трансплантациите, колко трябва да бъде в фокуса на вниманието. И само да кажа, че се разбра, че вчера именно той, началника на клиниката по нефрология и трансплантация в Александровска болница, професор Емил Паскалев, подал оставка. Забанете, той заяви, че мотивите са лични. Така че ние, както казах вече, продължаваме да следим тази тема, защото пък и госпожа Виденлиева току-що това каза, проблем на много хора, които очакват отговори. Благодаря ви много, че разказахте в деня започва вашата история. Надяваме се скоро да има своето разрешение и с наша помощ, разбира се, защото ще продължим да държим връзка с вас. Аз също ви благодаря, приятен ден. А сега, както ви казах, продължаваме разговора, свързан с помощта в сектора на туризма, в тази нелека ситуация. За това говорихме преди малко с министъра на икономиката. Сега гледната точка на бранша и по-скоро на екскурзоводите. За това ще говорим с Филип Станимиров от Съюза на българските екскурзоводи. Здравейте! Здравейте, добро утро! Аз всъщност преди малко, може би, чухте, цитирах едно ваше писмо, изпратено до нас пред министъра, в който ни обяснихте за проблема и за това, че оставате малко встрани от помощта, която до момента се дава в този сектор. Така ли е все още? Да, така е. В подготовката за сегашния ни разговор проследих отново началото на нашите кореспонденции и комуникации с Министерството на туризма, което е нашия принципал. Не само на екскурзоводите, на туроператори, турагенти, хотели, ресторанти и така нататък. И всъщност се оказа, че на 14 май е била първата ни среща с предишния министър на туризма, с което са подети от страна на Съюза на екскурзоводите в България различни видове инициативи, предимно от комуникационен характер, с така желание да напомним за нас, и освен това да не точно да изпреварим времето, но по-скоро да не забравят за нас. Какво искате точно? Имате ли ясни искания към кого? Както казах, нашия принципал е Министерството на туризма. Разбира се, нищо не е самостоятелно, всичко е свързано. И в процеса на нашите комуникации имахме и срещи с Министерството на труда и социалната политика. Лично аз присъствах на среща с колеги от други две неправителствени организации, с госпожа министър Сачева на 31 юли. Между тези две дати, които споменавам, бяха изпратени няколко писма, в които посочихме, че искаме по някакъв начин да бъдем подпомогнати заради това, че сме ограничени максимално, почти на 100%, да работим тази година. Като имаме предвид, че туристическата дейност, особено нашата, е сезонна работа, която се разпростира върху максимум 7 до, в редки случаи, 8 месеца от възможните 12. Та всъщност тук проблема къде е по-скоро, че хората малко пътуват и туристи на практика няма или в невъзможността да изпълнявате част от епидемичните мерки? Така, във връзка с възможността да изпълняваме епидемичните мерки, бих искал да кажа, че ние работим с туристи от цял свят. Всеки според езика, с който работи чужди език. И
тези туристи, които ние посрещаме и развеждаме на 5, 7, 9 дневен обиколен тур, културно-познавателна обиколка на България, ние прекарваме много време с тези туристи в затворени пространства. Дали ще са музеи, дали ще бъдат транспортните средства. От такава гледна точка ние сме много дисциплинирани, защото си представете, че имаме туристи от един край на света, където има различен вид вируси и бактерии, към които хората имат местен имунитет, а ние нямаме. Това нас не ни затруднява. Разбира се, ситуацията е безпрецедентна. Що се отнася до другата част на въпроса ви? Тоест, само да изчерпваме тази. Ограничавате ли хората в група? Или... Това не зависи от нас. Ние се надяваме... Вижте, ние сме наемани от туроператори, български туроператори. Това са техните отговорности, заедно с много други, за които те трябва да се погрижат. Разбира се, че сега в тази ситуация всичко изисква много различно мислене, но самите туроператори, желайки да действат също и да могат да поддържат своето икономическо съществуване, също се налага да спазват мерките и да ги обмислят. А туристи има ли другата гледна точка? Защото... Така, туристи няма на фона на това, което се случи от, преди всичко от 2016-та насам. Просто аз, без да съм водил някаква точна статистика, мога да кажа, че спада не 80, а 90%. Поради различни причини. Изисквания за PCR тестове, които струват някакви суми на чуждестранните туристи, които идват в България. Времето, което трябва да прекарат в карантина 14 или 10 дни, независимо от това е разход за хотел и така нататък. Така че ние сме една от многото жертви, за съжаление, по този начин, икономически, на COVID-19. А може ли да бъде почерпан опит отвън? Защото ако погледнем към Европа, големи туристически дестинации, Испания, Италия, Франция, там също имат същите проблеми, предполагам. Какво се случва с колегите ви там? Какво се случва с колегите ни там? Държим връзка с наши колеги, които са българи, работещи и лицензирани в съответните региони. Ако щете в Испания, в Италия, в Малта, в Гърция, също и наши колеги, които са местни, родени са там, там живеят. Различните държави, по-голямата част от държавите в Европейския съюз, предоставиха някакъв вид подпомагане, финансово подпомагане на техните екскурзоводи, които са лицензирани, така както сме лицензирани и ние, след като сме следвали разпоредбите на Министерството на туризма и така нататък. Мога да дам пример. В Малта, считано от юни месец тази година, 6 месец, със задна дата изплатиха за първи път, т.е. за май месец, 800 евро и продължават да ги изплащат, което по моя директна информация от колега в Малта ще се случва до месец март. Такива са плановете. Доколкото знам, в Гърция са от порядъка на 450 евро и така нататък. Със сигурност... Нещо такова предлагате ли тук? Защото вие чухте преди малко какво отговори икономическия министър Лъчезар Борисов. Това устройва ли ви всички тези мерки, които бяха изредени? Вижте, наясно сме, че нищо не може да запълни работното ни време, така както едно 100% заетост. За сравнение, в Малта средната заплата е 1500 евро, така че 800 е половината, да речем. Наясно сме, че това ще бъде подпомагане и няма да бъде изцяло финансиране, но ние очакваме обещанията, които са към нас, в крайна сметка да имат някакъв резултат. Вие споменахте при предишния си разговор с господин министъра на икономиката, че сте запознати с нашите писма. Последното беше изпратено преди няколко дни до трите министерства на труда, социалната политика, на икономиката и на туризма, на вниманието на господин министър-председателя, в което всъщност подчертаваме, че срещата, която беше последната между наши представители на 1 септември, не води до никакви резултати. От тогава са точно 2 месеца и половина. И накратко, какво тук тогава? Ако писмата и срещата не помагат, предвиждате ли протести? Така, срещата, която имахме на 1 септември, предхождаше планиран и обявен от нас протест на 2 септември. И да, ние предвиждаме протести под някаква форма. Присъстваме много трудно, тъй като сме разпръснати из цяла България. Но да ви кажа честно, остава въпроса защо и как се обещава нещо, за което няма една стъпка напред. Ние сме там, където бяхме на 1 септември, на 14 май, на 25 юни.
просто посочвам дати случайни, без да има измислен механизъм, при положение, че в нашите писма от Съюза на екскурзоводите в България в края на юли месец беше предложена и методология и 100% съдействие. Добре. Надяваме се, че и чрез нашия ефир отново проблема е поставен на масата на преговорите и ще се стигне до някакво решение преди тези протести изобщо да се случат. Благодаря ви много разговор. А сега продължаваме с здравната тема и по-скоро как се организират нещата в момента. На пряката ни линия сега е доцент Атанас Мангаров, началник на COVID-отделението в инфекциозна болница. Добро утро, доцент Мангаров. И така вече можете ли да ни кажете към този момент първите ви впечатления от COVID-отделението, какво е положението отвътре? Как го видяхте? Положението е, че отделението е пълно. И съответно, за да приемем някой, трябва да изпишем някой. За тази цел, мисля, че следва да се облекчат някои от наложените от здравната каса процедури по изписване на болните, просто за да имаме повече място за маневриране. Всички тези неща, които са в клиничните пътеки, са хубави, но те в значителна степен водят до излишно задържане на болни, които могат да бъдат изписани. Но когато такива болни не се изпишат по правилата на клиничните пътеки, по правилата на здравната каса, съответно касата не плаща това, което се полага. И тук е единия от резервите, които може да се търси. И другото нещо е, че виждам, че една така значителна част от болните, които са в клиниката, при други обстоятелства, ако имаше кой да се грижи за тях в домашни условия, биха могли да бъдат там. Казахте още вчера нещо, което пробуди веднага дебати, а именно това, че лекарите, личните лекари, трябва да си влязат повече в роля, за да не ходят хората в болница. Наистина ли смятате, че личните лекари в момента не си вършат достатъчно добре работата? Нашата здравна система стои на два стълба. Единият се казва доболнична помощ, другия се казва болнична помощ. И в момента доболничната помощ, това не се отнася за всички, защото снощи ми се обадиха много хора, че те в нарушение на съществуващите разпоредби си изпълняват лекарските задължения така, както трябва, но значителна част от доболничната помощ е минала в телефонен режим, което е абсурдно. Няма как да се лекуват хора по телефона и в момента се получава това, че когато някой е положителен, той се карантинира и когато се карантинира вкъщи и на него му се случи нещо, което все пак налага някой да го прегледа, да му назначи нещо, някакво лечение, единственият начин той да получи такъв преглед и лечение е да се обади на 112 и да влезе в болница, което води до препълване на болниците. Ненужно. Но доцент Мангаров, то едно от препоръките беше именно това, да се обаждаме на личните лекари, да не ходим на място, да се лекуваме, за да не разпространяваме заразата. Сега казвате и по телефона не трябва да звъним на личните лекари. Значи ние може да звъним по телефона, но за да се прецени дали човек е за болница или не, трябва някой да го прегледа. Но те се притесняват, че самите те ще станат система контактни за останалите си пациенти. Говоря за колегите ви лични лекари. Точно това казвам, че това не е особено опасна инфекция и всъщност ние си създаваме сами трудности и след това търсим начин да ги преодоляваме. Тоест, личните лекари трябва да спазват всички мерки за безопасност, които ежедневно се налагат на цялото население на страната и то в много по-висока степен и много по-целенасочено, тъй като те са лекари и са обучавани за това. Така че те би трябвало да знаят как да се пазят, а не да се страхуват. Още с защото влизането така или ви иначе. Да, довършете, извинявайте. Довършете изречението си. Защото не може да се лекува виртуално.
медицината трудно би било, да, със сигурност. Практическа дейност и се практикува лице в лице. Още с влизането ви в COVID-отделението направихте заявка, че някои от правилата не ви харесват и ще ги промените. Това сито на хората, които ще бъдат приемани, за това ли ставаше само дума? Ами това сито няма как да стане в болницата. То би трябвало да стане на ниво доболнична помощ, защото не може всеки това, което се каза, всеки, който е положителен и има симптоми, ако поиска, трябва да тръгне към болница. Просто и колкото по-рано влезе в болница, толкова по-големи са му шансовете да остане жив. В резултат на тези приказки се стигна до настоящето състояние, при което болниците са препълнени. А що се отнася до другите правила? Например, започнете ли да носите лично вие предпазни средства и маски? Разбира се, че нося. Аз не съм толкова луд да отида да се заразя от това нещо, но ще повторя отново, това не е особено опасна инфекция и шансовете да се заразиш нали, в болница или когато си контактуваш с хора, които са доказани при положение, че носиш съответните предпазни средства, са много по-малко, са много по-малки, отколкото в ежедневния живот. Доцент Мангаров, на финал на нашия разговор, чули сте вече въпросите около това как се съгласихте и как ви убедиха хората от щаба и министъра да се включите в тази битка срещу коронавируса, след като бяхте и може би все още сте един от най-големите критикари на всичко. Аз много давна искам да вляза в и да се занимавам директно с болните с COVID, защото това е моята професия. И когато всъщност това, което стана по мое желание, което аз имам отдавна и за щастие в един момент Господ чу молбите ми и бях назначен за шеф на клиниката. До сега не са ви го предлагали, а сега, когато казахте, ви казаха добре, така ли да разбирам? До сега ми се караха, когато влизам в COVID клиниката. Сега вече имам право и даже задължение да бъда там. Добре, благодаря ви много за това включване в сутрешния блок. Очакваме ви Трябва отново, благодаря. Разбира се, за да ни държите в течение на всичко важно, което смятате и че се случва в момента в COVID-отделението. А на финала на нашия разговор ще поговорим за нещо, което няма как да не направи впечатление, защото, за съжаление, знаем, Балканския полуостров е земетръсна зона, но често започнаха да се случват такива земетресения. Вчера, например, сутринта, земетресение от 5 степен по Рихтер удари на 50 км от столицата на Северна Македония. За щастие няма пострадали хора и големи щети. Но има ли опасност от нови земетресения на Балканите и по-специално в България? Ще ни каже сега Стела Илиева. Добро утро! Добро утро! Намираме се в Института по геофизика, геодезия и география към БАН. А зачестяват ли земетресенията? Има ли опасност от тях в България? Ще разберем сега от доцент Ирена Александрова, ръководител секция сейзмология към Българската академия на науките. Добро утро! Зачестяват ли в момента земетресенията? Ами, не бих казала. Сеизмичността не е по-различна от други години. Интензивността на сеизмичната активност на територията на Балканския полуостров е много висока. Това се обуславя от няколко причини. Бих могла да посоча. Всъщност важно да кажем, че в момента виждаме в реално време на картата какво се случва. Това е последното събитие от серията Северно-македонски земетресения, което е от вчера. Случило се в 14.24 по Гринович и с магнитуд 5. Бих искала да ви покажа една карта, на която е нанесена сеизмичността за период от 10 години. Това са земетресения с магнитуди над 4. Видимо е, че най-много земетресения се случват на Балканския полуостров, разбира се Италия в по-малка степен и западния бряг на Турция. Има ли някакъв период през годината, през който зачестяват земетресенията? Като цяло не може да се каже, че в някакви периоди те са много по-високо
магнитудни. Периодиката е равномерно разпределена, но причината за това на Балканите да се случват много и магнитуди с по-високи магнитуди, от една страна е колизията на африканската плоча, която се придвижва в посока на север и се подпъхва под евразийската. От друга страна, движението на арабската плоча, чието движение пък е съсредоточено на северозапад. И от трета, придвижването от изток към запад на анадолската плоча по северно-анадолския разлом, който потъва някъде под островите на Егейско море. Има ли в момента опасност от нови земетресения на Балканите, в България? Както виждате, нашата карта е значително по-добре поставена в сравнение с Балканите. Нашата сеизмичност е много по-слаба от тази в съседните наши страни. Земетресението е природно бедствие, такова каквото ние винаги ще ни съпътства. Показах по какви причини. Колизията между тектонските плочи пораждат този тип природно бедствие. Ще ни съпътства през целия живот на Земята. Няма как това да бъде предотвратено. Истината е, че ние трябва да се научим да живеем по-спокойно с тях в смисъл така да положим всички усилия като качествено строителство, поведение по време на земетресението на хората, то да не бъде заплаха, да не усещат в такава степен заплахата от него, приемайки някакви норми, които трябва да спазват по време на земетресението. Тоест, в момента не се очаква да има нови земетресения? Няма как да се определи? Няма как да не се очакват. Те винаги ще се случват. Дали ще бъде днес, утре или други ден, това никой не може да каже. Добре, благодаря ви. Чухте какво каза доцент Ирена Александрова. Това е за сега от тук. Благодаря ти, Стела. И сега секунди, в които да разберем какво са ни приготвили Мария и Стефан в 100% будни. Отново Мария сама в студиото, защото Стефан продължава от вкъщи да й помага. Здравей! Хриси, ние се подготвяме за ефир. Разбира се, след няколко минути отново нашите зрители ще се насладят, както се казва, на нашите теми, които сме подготвили. Стефан е в къщи. Както знаеш, от началото на седмицата ние с него ще средуваме. Една седмица аз съм 50% тук в студиото, а той 50% в Вайбър връзка. Да, ние започваме с Силвия Кацарова, която ще ни разкаже за новата си книга, откъде дойде нейното вдъхновение и всъщност как изкара тя първата си COVID локдаун, както я наричаме повечето от нас, в Турция. Нещо много интересно с професор Тони Веков ще обсъждаме протокола за лечение на COVID болните и най-новото, което ще ни сподели той самият. Но с това приключвам. Другото може да видите при нас след малко. Веднага след новините в 9 до утре, точно в 6.